се от таблети с по-добри камери. Някой ми блокира таблетите. Така, гадая на собствени махала и на обикновени карти за любов, за бизнес, за пари. Говоря на въпроси да и не. За любов ми трябват 3 имена и точни данни. Ако някой толкова се страхува, няма да получи точна информация и се молете Станислав Тодоров Трифонов, който е мой възлюбен, да не се занимава само с политика, от която не разбира, защото ако колкото е решил да убие японци, китайци, корейци, израелци, евреи, той няма как да го спре. Така че, Станиславе, нека да умре и Иштар, защото ти трябва да ми се докажеш, че си абсолютно тесен и верен съпруг. Няма друга жена, дето пеят няма такава жена, май тая песен е посветена за мен, но Борис от Риски не иска да се го признае, защото той ще бъде добър слуга и после не мога да ви помогна. Така, Станиславе, мога да ти кажа следното, че аз не съм шла на танк и за да се докажа, трябва да дойдеш да ти гадая на карти. Ти едни съм гадала, искаш да се ожениш за мен отново. Аз гадая на обикновена карта, за сега още дори не съм си купила карти, там няма откъде да си купя, не знам дали ще ми резюмират. Дето каза, ще ми отговарят на моите способности. Така, сега имаме 4 телефонни номера. Бяхме купили Viva.com и се повредиха няколко номера. Сега най-актуалните ми номера са, не разчерите да ги запиша, как да запомниш, 0885 706 244. Така. Другия номер 0882 78 98 46. Другия 0895 92 94 81. И другия 0895 92 94 69. Така че за сега сме това. Станиславе, живее в училище Комаров град, Великотърново, настоящ адрес. Постоянно 10 град Сухендол, Славяни 12 забележи, защото един свещеник викаме, той един бизнесмен да те забележи. Той ме забележи, забогатя покрай мене и се прави на интерес. Станиславе, имам серен сапун, имам чесън, не ходи по ефтини ресторанти, защото там имаше бели къпчици, тинейджърски, които не мисли, че си бил с тях, когато сме се срещали. Така че, детето, мило, ти като си мой, аз се грижа за тебе, не мисли, че само ти си на света, живи здраве, дай Боже, да живи здраве нашите племенчки, племенци Теодора, Владимир, Мартин, Теодор, Ивелина, другата ти сестра Милгана, другата ти сестра Петя, нали, доктора университетите, тя да е кръжка напред-назад, да се държи на семейството, защото мога да кажа много за твоето семейство и ти си избягал от тях, но това е много голяма грешка, защото с мен можеш да живееш и на Тодорово, и на Горно Митрополия, и на Плен, и на Велико Търново. Иначе ще видим. Кайм Овчаров го молих да не се карате толкова за пари, за слава, за надмощи и за власт, и да не те оставят там фирмата, така че и той може да те доведе чисто приятелски. И няколко уикенда вече ни идва и Велина пак му написа писмо, че да дойде, да я види и така нататък. Какво ви пречи, ако двамата дойдете заедно или по-отделно на един и същ адрес и така ще преодолеете някои различия, които аз не съм казала, че съм еднаква с Евелина и Смилкана, аз съм различна от тях, така че не ме сравняйте с сестри. Сега от някой иска да говорим за чужди неща, които не са така. Тя имаше разни любовни драми, аз съм спасала живота, така че ще ми говори за спасяване живота. Аз пиша публично, не мисля, че ми е лесно, че жената на Слави Трифонов Андриана и бълдъцата му Евелина нямат една стотинка и сме взели принесаем, защото се объркали нещата и муж положителен телко вече, не че много хубаво това, но да имаме някакви пари, защото са ни вредили постоянно да нямаме пари. От това, че аз ако започна да пиша по Фейсбук, засенчвам дори новинари и отново и от други телевизии. Ако почна да гадая, засенчвам дори тия от карти Таро, които не знам как да ми върят по няколко хилядарки, като те едно и също говорят. Явно има голям интерес към моите области, а хората ги лъжат. Аз казвам, че дори да се оженя за тебе, това не означава, че аз няма да се скарам пари от труда, да видиш, когато някой колко коректно работя, все едно някой се влюби в няколко. Даваме неговата рождена дата и на другите, аз казвам, кои са най-съвместими и вече като почнат, като ми дадеш, дай Боже, собствено предаване, ако сме заедно,
Ти от 5-6 години имаш собствена телевизия. Кой ти пречи? Ти шеф ли си? И не знам по какъв начин да ти го кажа. Ако ти си истински шеф, може да кажеш за една секунда. Това е любимата нужда, пращаш ми пропуск. Връзката ни за селото разстояние. Така, от Велико Търново до София ти трябва да ми пращаш букети цветя, трябва да ми пращаш пари постоянно, за да имам среща. Като идвам на Централна гара София, защото пътувам по принцип влак, нямам собствена кола, не мога да карам кола, след като пострада окото ми от тинейджери, колко пъти да обяснявам, цяла България ми вижда проблемите, никой не трябва. И после на Коледа всичките българи благотворителни. Аз съм усетила благотворителността на българите, а Сули Пуро разболее се, той си техен проблем, защото само известните българи, аз съм най-известната в България и съм най-важна. Така че по-важна съм от нещарото и здравотянето. Ти просто като кажеш нещо историческо и ти разбрали слабото място и Драгомир Петров побъркания, знаеш как казва? Он е побъркани с крилата уста от това. Значи хора с дефекти видими. Аз сложвам и очила съм красива и пробито око вече не е красиво, затова казвам, позволи ми да водя с тъмни очила в твоята телевизия и идваш, вземаш ми с джипове, с мерцедеси, нали, с самолета не самолетява, може ли да ме тя, както се очертава, ти никъде не си ме водил, не си общал с мен, никак ще нямаш доверие. На кое нямаш доверие? Те приличам сексуално, още от първите секунди на нашите живи срещи, няколко пъти на стадион Ивайло, няколко пъти на стадион Плеяно, отделно в Севлиево сме се срещали и ти не разбра, че аз не пия кафе, когато съм ми гадали по да почти една евротанка, при нея съм пила кафето разредено и аз си казвам, че не обичам да пия кафе, пия какао, дори гадая на какао, когато ми отложи образ и ти да си вътре до мене домашен бодигард. Искам да разбереш, че точно ти си моят човек и ти го знаеш много добре, защото като се видяхме първите пъти се едно като наистина като прераждане и това не означава, че кой знае какво се направи, колко ме като се посепе, защото аз имам такива текстове и някой път си мисля, че са ми крали от мои идеи и текстове. Да не говорим, че по ръба там каза обичайните клишетата на канала ти първито чуваш по една моя картичка към това писмо. Така, колкото и писма да не се получи, поне 670 писма се получи, това означава да дойдеш в блок 68. Имаме отделни стаи, ето аз се спя, вижда днеска ходя да урежда документи и вика как аз ставам, към лягай си оттатък. Аз се спя, работя си. Така, когато аз работя, Сули Пули казват, поддържате Таро канал, те са богатели, купили си компютри, знам с така. Аз работя на таблет, трябва да ми ваучери, защото сме на постоянни много ваучери, защото изчислявам нещата. Дори телефони, за да зареди телефон, ми трябват номера. Така че, защото аз, когато ми се обадите, аз после звъня. Разходите по звънене, разходите по моя изчислителен труд, така, когато ми изчислявам, дори се храня повече, това е тежък умствен труд и тежък физически труд. И да ви кажа, може да се бава, и тя имала такса, което в начало лъгаха, но един филм на Даниела Тренчев, ако дойдеш сега, ще го покажа, ще видиш какво се казва там. Аз се сравнявам с никоя, аз гадая по друг начин, мен миналото от човек толкова не ме интересува, само ти можеш да имаш седно хубаво изпълнение, ако имаш, това е миналото. Иначе, аз мога да си докажа, като дойдеш и чрез тебе, като гадаем, дори по YouTube. TikTok трябва да играе ключек, ела, ще седна в тебе, си покажем по TikTok, когато си нагласим техниката. Първото, което ми трябват много модерни таблети, трябват ми твоите, нали, като толкова се напреднало в TikTok, ела ми въведи нещата, защото на един таблет ми приема, на другия приема, едва се натискат буквите и така нататък, така. Друго какво? 4 телефонни номера. Запомни ги, ела в Чолаков си до училище Комаров, подходящ шофьор, ако не можеш, и няма да се обиждаш, като ти казвам нещо, това е от любов. Няма да ме говориш за педерастски приятелства, тръгваш със смелост да изпъдиш точка, но иска да ти изпъди от фирмата. Защо? Защото ти добре ли си психически, ти го почваш, майката баща, никой не ти говори какво си проживал. Всеки говори, че ти лъжеш, че съм те подкрепила над 20-30 години. С тия говори нашата любов много. Загадаш по едно време, аз не само с майка си живея, гледах, то вече се отчаях. Аз бях известна като непоправимата оптимистка. Отчаях се, че ти си така има много пъти високи долни идваш. Това мога да ти окажа по друг начин. Бях написала видеа, тия ни ми беше блокирал таблета и не можа да ги кача. И така, изобщо не са интереси фалшиви каузи, които искат да те отклонят от мене, когато да пееш с нея, с разни други, мърши веднага генетроптата. Генетроп, ти разбираш, че си
доста голям враг и освен това доброжелател и престъпен сексуален изрод, който, ако аз управлявам наистина, ще отмъщавам на твоите колеги. Ти трябва да видиш към мен срещу тях, а не с тях срещу мен. Защото дори в 4+, виждам нещата как са, всички много изведнъж ще заобичали, когато заобичат, който им даваш заплати. Пак аз съм роден над 23 години и ти казвам, ти тогава чак ме обещаш къща, така, ама вярвам, аз не съм вярвам, аз не съм спала с абсолютно никого. Защо? Защото като ме прегърна, си уточних любовта, още бях на 26-27. Преди това изобщо с никой не съм занимавала, ходила съм дори по купони, хората като ме знаят, че аз съм стабилна, никой не смее да ми докосне с пръст. Така че веднъж един вика, ако не те целуна, ще убие една с кой, беше доста страшно. Ми не кажа, ти ли се целуваш? Аз отпуснал се целувам с друг, въобще такива неща. Някои, които са ме закачали и до там, защото аз съм казвала и на англичани, колко английски знам, с мен на разстояние. Така че ти си правил много по-големи изгъзици, за да ми търси сметка на мен, аз какво съм правила. Защото аз съм била на косъм няколко пъти и въпреки това, като му кажа, нали, не разхождам се на пътя, някой като ти си готвим, аз съм готвен, аз съм наслада. Така че аз не ти използвам името, аз реално знам, че би се оженила само за теб и изобщо не давам човек да ме докосва. Ето ме, вече е късно, ето ме като манекенка, много ще видиш снимката, ела да я виждаш и да сравниш. Ти като бях слаба изискана, що си такава, сега като съм болна и ти казах, откакто ми нападнаха стъклото и ми щупиха стъклото и ми влезе в окото стружка, ами някой път на коса ми изневерил късмет. Иначе това око доста е патило преди години, но причината беше, че един нападаше тук тинейджър и като когато те питат за агресивен тинейджър, аз съм ти разказала неща, децата, чакай какви деца. Ти първо, което аз не съм ти раждала, не съм стала нито майка, нито баба, аз съм Леля. Така, ти си Войчо, така че внимавай, племенци, да. Нали, живи, здрави, умни, разумни, щастливи. Нали, Теодор Владимир Мартин Теодор, дай Боже да не живее, ти трябва да приемаш, че си единствен на света и да не бъдеш такъв егоист, защото аз съм егоист, може да се промениш, няма бъдеш егоист, защото аз те привличам сексуално, привличам те любовно, привличам те по глас, ти като ме прегърна при Корея Верея в Стара Загора, не забравя дума и аз към Боже да вечерта трябва да кажа, че се женя. Това просто не се случва в живота никога. И ти го усети така, тръгна нагоре. Иначе за вас с удоволствие, нам с какво благодаря ти, миличка, после на концерт след няколко години. Аз защо съм ти писал писма? Не просто да разказвам, ти какво промени? Той вече почина трима другия, който грабеше извити. Значи ти докато промениш нещо, минава до години. И сега след колко години има да работи. Ти, ако ми даваш работа, ще работя. Аз работя от тук към тебе. Така че по време на коронавирус, това се признава при мене, без да има коронавирус, винаги е коронавирус, защото винаги откъщи работя към тебе, дали чрез писма, дали чрез лични съобщения. Добра ти беше идеята ми? Не. Явно ти искаш все писма да ти пиша. Аз искам вече да живеем заедно. Така че Станиславе купува, идваш, измерваш от пръсти, купуваш ми диаманти, купуваш ми неща. Аз много предметни неща не обичам, но диамант е така, дори и на някакъв талисман да го имам, някакъв диамант, някакво пръстенче, който е много готово, защото по-рано не обичам пръстени. Така че аз ти пестя от много неща. Нямам кола, която ми купуваш, защото не мога да карам кола. Така че ти купуваш на свои близки, не само на сестра си, на познати коли. Тия коли, що не ги използват те да дойдат да те доведат. Аз съм помолила. И когато твоето семейство, дори и администрати, и другите, някои ги закачат да учат против мене, да знаят, че аз съм плакала и съм Маргарита и Иван, моите майки и баща, които не живееха да те видят от капризите покрай тебе. 30 години, като казвам, моите старици и съм плакала и за Здравка. И ако теб те е страх, от тъмното мен ме е страх, от тъмното може да отидем сред нощ, като дойдеш на Велико Търново, да отидем с разхом до Тодоров, да се поклоним, но и ти трябва да се поклониш на Маргарита Иван, град Сухидол. Така че, Станиславе, ти не си влязъл истински в живота с мене, прави се някакъв, дори и лидер има право на лично щастие с мен. Така че аз съм родена за лидер, много пъти съм го казвали, не знам по какъв начин да ти обяснявам. Много ме ядосваш, а аз пък много те успокоявам. Може би така ще ни връзката. Така че не чакай нещо, кой знае какво, ти да се промениш, аз се променям, просто се дръж много по-добре с мен, отколкото до сега. Защото дори когато си ми праща принудител в улица, аз ти обяснявам, че и теб мога да пратя, ако дойдеш, ако тръгнеш да ми вземеш тук да ми греси, но взимам 112 те вкарам в улица за една секунда. Така че и после те посещавам, целувам те, превръщам те.
всеки трябва да се знае мястото и от най-важното да знаеш, че сме от беден происход, даже си по-беден от моя происход. Аз ти видях къщичката на село Тодорово, значи и аз съм ви происхода ти. Ти не се пери, а се гордей, че си от стойностен происход, а не, ама аз не е вярно, не трябва да се... Напротив, точно ти трябва да се ожениш за мене и ти го знаеш и това не го обяснявай на хората. Ние се видяхме от няколко секунди, не от пръв поглед, от няколко секунди. Аз считам, че няколко секунди, дори по-бързо от пръв поглед сме се влюбили, установили сме, че сме един за друг. Няма колко пъти да потвърждаваме, 20, 20, 30, 40, 50 пъти да се срещаме и да потвърждаваме. Просто идваш, казвам ти адрес, ти вече го знаеш. Нали? 23 години си ми търсил, как си ми търсил? Аз мога да се поставя това, приятел. Той били те, ще оставиш баща, майка, брат и сестри и се прелепваш в тази, която съм аз. Така. И като любовник трябва да даде 4 пъти вечерното шоу, сладна вода и отделно моите теми, сигурно що не ти се удържа Бог. Що всички искат да те потискат. Значи, ти живееш с таким, който те потиска, който ти е разбрал с малото място, че историята не е най-важно живота. Аз съм ходил на олимпиади по математика и по литература, са ми крали там даже и награди. И аз съм ходил по олимпиади. Той бил ходил олимпиада по история, това не е толкова важно, защото след като ти вече не си ученик. Слави, много неща ти се случиха, трябва да пораснеш по-бързо за няколко секунди дори и да дойдеш по уликаме, да дойде. Кармазов се базикаше, тръгна по стенските катуни, социални помощи, не знам с котинци, социални помощи, а какво си държавните субсидии, които просто в България са на социални помощи, но по друг начин. И аз трябва да издържам, кой ти казва, че трябва да издържаш солюпуло, някой има 19-20 банкови сметки, на теб, ако тръгнеш да се жениш, аз нямам пари за жена си. Ти планирал ли си да имаш фонд 3-4 милиарда лично за мен? И някои ти се видяха деца, да се живее защо са толкова пари? Защото аз исках интервю да дам и да ти кажа, въпреки че правя тия YouTube видеа, друго си е интервюто. И дай Боже да ги качи, защото аз пускам видеа с дръсна до ми техника. А после, и ти нямаш абсолютно всички знания, все пак не сме програмисти, идваш тук, когато ти трябва някой, дори извънваш от София, ще дойде някой специалист. Така че екипът ти да се разпръси за теб е добре, ти ги вършиш с по-високи заплати, продаваш къщи, ти какъв си представяш, че си. То Бог не иска дори това да го правиш. Не се прави на по-лъжен Бог, защото не си по-лъжен Бог. Така че прекален светец Бог не трябва, пък ти дори се правиш само на прекален светец. Така, религията, така, аз не вярвам, аз вярвам, ти какво се оплакваш? Ще се оплаква от хората. Радко да ти пукне в гейдитор, да ти пукне от Дани Очи, да ти пукне, що се щеща, що ни ял по банкети и такива хора, то при нас вицови за тъщи за съкари нашия дом няма. Така че това как цял живот, накрая какво слави Яндран сме зле от всички, защото какви стали войните и едат циганите пият по света. Тия дни сурва, имало перек, едат пият и ти се грижи за бедния български народ, който е прекалено богат, който 5-6 дена няма ли ток, искат една компенсация. Ви как смятате в живота? Абсолютно нищо да не плащате. Ами да ви се чупят кафе, машини, кафеварки, изобщо ти ви имате реално трябва да разберете какво е. Но вие сте пък много нахални хората. Или ще плащаме, нали се благотворите. На Коледа ми трябва да плащате цената, че имате Андриана все още жива. И слави, той е загубил, он е загубил. Първо не знаеш как гадая. Аз не излудвам хората, аз гадая до после, когато давам числата на късмета. И някой да излъжи, че не му потръгва. За няколко часа потръгва, сменяш пред и така нататък. Слави, ако си склонил, случайно твоите числа на късмета са 853 или 8530. Така че си ги запиши, защото ако си е хвърлял пренебрежително, после може да не ти върви. Ела, тук ще направя личен талисман на картонче с лист химикал. Това не убива човека, помага. Така че мислиш ли, че от разстояние съм ти помагал? Хората се чуят някакъв път, как се оцелявам, не знам с каквото мога правя и то доста са в големи възможности. Ако зависи от тебе, аз ще оставя без една стика. Сега, дори като приятел, ти нямаш ли милост, нямаш ли жал, толкова ли хубаво сърдечен станал или манилите, те и лидерите и депутатите се женят, раждат, любят се ти, защото си мисли, че трябва да се по-различно на целия свят. Разликата е в това, кой коя люби. Нали? Защото аз съм ти истинската любов, по-рано се залъгал, ти нямаш интуиция, скъпи. Ако нямаш интуиция, аз така, ела, дори мога да ти кажа на ръката и да имаш медиум, аз ти казвам, ти можеш да ми помагаш в друг план, аз в друг план. И си богата, аз бедна, съчетание. А не, иначе прекалено богат ще стане двамата. После, ето какво излезе, че пак твоите колеги ти верят, ето какво излезе.
Аз сега тук ще гадая, ще обясня някои неща, ще станеш, ще ми станеш дори помощник на гадател, в смисъл такъв, че като бъдеш бодигард, трябва да се цени труда ми. Боже, моля да се дай да се получа парите, благословени пари за труда си писмения, който съм писал до Слави 22-23 години, и лични, и дуплени съм писал, още преди да има шоуто на Слави. Така че, които са връщали писма, почти, те се отговарят за себе си. Но аз ти казвам, ти не че не си ги получила, кое ти е изгодно, кое не ти е изгодно, ти си тръгнал да ме ревнуваш. Аз дори в общината, като ходя за настоящ адрес, сега знаем на Слави, навсякъде знаят, че аз съм казал, че ще бъда със Слави Трифонов и никой не може да ме докосне. Дори по-рано сме излизали в центъра при една приятелка, тя като такси века се разходим пеше. Разхождаме се, уж безопасно, нали, 3-4 часа, даже изобщо има било страх ме от хора посред бял ден, защото тия ти нежа толкова агресивни и заведоха ме в съд, аз съм такова с пръстите, тя какво оправдание от търновските седи, ти ако се чуеш когото съдиш, ало съди хора, които са ми вредили, ти личната си жена не щеш другите, ма другите ако са некадърни, така ще ги слагаш министрите, които са познати, значи те те удължат и ти имаш приятели, ти така ти се струва. Ти си им приятел, не че имаш приятел. Ти ако имаш приятел, един приятел поне да имаш, гордо въпреки, че не успял в личен план, нали, в много отношения мога да му кажа доста неща, поне той да доведе, който от фирмата, пък извън фирмата, така Мочаров през по-мото да доведе, защото той тръгна по едно време да харесва Евелина, после се намесват Любо Филипов, Келеши, Лапата, Борис Оторийски лапи и повечето песни Борис Оторийски, те са за мен Слави ги вземат, ти май Слави от това, се ти да се слагаш навсякъде и накрая твоите песни са потъпи от тия на Борис. Съдържанието, което пее Борис, ако го пееш ти, по-ще се отпада. Така че аз сама мога да си напиша песните, да съм жива и идваш, сядаш, видиш, например, мисля така ще напиша, идваш, извиняваш ми се, ето пак ми на картата на брака. Ти искаш брак с мен и не го крий, а идвай, защото времето върви и деца вика и аз и ти си пострадаме с една средата долу, защото времето върви и ни се ползвали нещата. Не мога да ти обясня по друг начин. Мога да жишка дойдеш, да се псуваме вкъщи, може би културно да говорим, има богат речник според хората и обстоятелствата. Въпрос на възпитание не е да кажеш, желая да обичам те, да раната си, може да си скърбов скъпа, но ето пак. Ти постоянно мислиш за брак с мен. Ми идва и Станиславе. Аз ти казвам, не те лъжа. Аз ако не си ми истинската любов, ако не съм ти жена, бих ги толкова години страдала по тази връзка. Тека той да ти даде. Дори не са ми дали работа, когато съм бил без пострадно око. Пострадал тук в Великотурно, макар че Сукендол трябва да ги питам на всяка крачка да отидем. Там съм замеряли с порядка и с горни ден, съм били с цепя на глава. Ето, но той е протоколто. И се чуди как се научи тогава баба Ванга и тя, може би, за да докаже, че ме одобрява. Ти ми докажи по друг начин и сега ти какво направи за моето око? Ами ела, ти ми знаеш любовта и чувствата и ти виждам колко ме обичаш и много пъти ревеш за мене, не за той оня. И те питат, не можеш да кажеш името Андриана, не само да кажеш, аз като дойда без сота, 60, аз не мога да се бия с сота ши. Написаха там психиатри, умишлено да те плащат, те са били, те това нас са нападали. Така че, дори когато са нападали Евелина, влиза Евелина през вратата на Сукендол портата, оплашка едно куче, то се разлая, едни пиратки, едни чудеса, едни простоти. И сега забавяйки цяло лято аз ти пиша, Наташка Нов агресивен, шизофрен, ти никой няма да задолиш нещата. Остави го да пасе тръгва, той никой няма бъде щастлив, защото не му е писано човек, който прави мръсно на Андриана Слави да срещат и да сотачите и когато дойде Чаневета, ами кажи, Славика, какво поведете, що говорите, що Слави вика, ох, обичам те Андриана. Ти през цялото време, Слави, аз пояснявам, че дори когато кажеш уважаеми зрители, става въпрос за мен и всички почнаха уважаеми зрители. Обаче вие искате да се представите, че се помогне на Слави. Вие сте го усъкатили, първото което и второто, изобщо не се грижите както трябва за него, го Слави иска да ми даде и парите си. Ето. Той излиза. Ела ще докажа. Искаш да ти гадае Слави и с въпроси на да и не, вече за истинската любов, ела като ти даде карти, дори ще видиш какво ще излезе. Излизат няколко пъти букви. Аз се гадая на обикновени карти, не искам да се кажа нещата, защото някой преиграят в ефир и по този начин аз мога да гадая. Отвори ми телефон, аз да не печеля хората, аз имам дарби, аз трябва да си знам цената. И днеска само една на карта ми гледа, вика така и с любов имате, няма смисъл по този начин заради хората си карате, аз го знам, че е така. Само една-две тук да ме
запознаха и то когато вече прочетоха моите текстове и нали, се съмняваха за нашата любов и после явно, че се казали бе наистина, той излиза като аура, че нашата любов е много голяма. Някой дори и да няма дарби, то се усеща, като се гадае за нас. Така че аз съм навлязла отдавна в тия неща. Дори ако правя собствено предаване, мога да го правя по културен цивилизован начин, не която ми краде от мен. Аз казах, че искам собствено предаване, което да седна слави до мен. Не, те крадат другите не сте ви, не сте Андриан. Така че и после забъркват си децата в глупости, кой да е свирил на ДР, кой какво да правил, то черно катране, студит на Вилин прича на някакъв негър, нещо е такова. Така че аз съм пълно от ученето от БАН. Това нещо, като стана така външния вид, като се промени, те има гледат и изглеждат тъпо на толкова, може да изглеждат тъпо, но аз слава Богу съм умна. А майка учи как, че тук вече 75 годишно отиде да се прегледа на едни лекари и те така направиха, че даде майка почина. Така че ти ли ми говори за доктор, ли ми говори за реформа, като ако напиша на Сон Силва Кирил, ще каже, вие само използвате слави за вашия трамплин, защото възрастен човек, че с горки, айде сега да го прехлаваме. Здравко е ти му, като върша, като пише на картица, тя не е Здравка Василева цялова Трифонова. Така че слава откъде знам как се казва, като съм ходила на гроба на баща ти. Така че да я приказвам на бабата и дядото това цяло. Така че много неща знам, ела вземи ме, да се легнем, да се целуваме, прегръща. Надявам се топла прегръдка. Аз ела да ти припомня прегръдката, дори мога да направя тук разходка пред YouTube, как точно сме се видели. Мога да ти разкажа за нашите срещи, ти да се забавляваш. Не казвам ти да седиш, да се хидиш разни простаци, педераси, които ти отнекат цяло лято. Аз защо ти пиша лято? Не беше причината им да аз отивам на луните да си скарал парите, ти не дай да кърня достойство на моите близки, че някой ти пречи, защото ти като истински му обичаш, ще дойдеш и заедно ще се решаваме проблемите с близките. Не мисли, че на твоите близки абсолютно всички ти нямат психологически проблеми, че много лесно те приемали славата, защото като ти приемат лесно славата, няма да е точно така положението. Те не ги бърка изобщо женен си не си решен, а би трябвало да се загрижат и те. Не искам да се караме заради близки, заради такива неща, заради тъпите познанства, ще дойдеш, ще говорим, се слуваме, се прегръщаме. Ето колко ми обичаш. При една секунда си мислех, аз някой път така нещо на гласа, всичко как да го кажа на гласа, си имам много мисли. При една секунда към да ми се иска и обичам, ето излез. Обичаш, точно аз се замчат вълката. Значи обичаш. Ето питетата. Ако когато се бяхме оженили, ето 7-5 моя набор излез. Дори така, ето сега. Размествам дори. 18 пъти. 6. Се излиза. 6. Слави, много ме искаш. Сега да е пак излезе, че ме искали практика 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Опа! Много се плакал за мен, това го знам. Сега излезе и това. 18. Така. И после почивка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 години, 11 месеца, почти 9 години, без 2 седмици ни разлика, 8 години, 11 месеца, 16 колко дни там, защото са точно колкото месеца дните, така и после. 1, 2, 3, 4. Така. Хайде да започнем пак гаданието. Слави, иска ли да се оженим? Защото някой път кажеш, че не искаш да се оженим, някой път и да не искаш да се оженим. Ела да общуваш с мене. Не съвсем да не общуваш с мене. Това е, виж колко време гадае сега. Аз знам как се гадае, с моето обяснявам. Той ще виж. Така. Шестиците, дамата. Значи, Станиславе, непрекъснато мислиш за мене, обаче не мисли тормозено за мене, ела да ни помагаш, давай пари, ще готвим, ще шетам, като ти хареса нещо, ти ще шеташ. Нали, какво има толкова в едно жилище, въпросът е не е ремонтирано съвсем и той вече се отблъсне, ще дойдеш, ще видиш, че за почивка става и после може и в София да подберем жилище, по-хубаво ни хареса, ти знам, Бояна ли си, къде си, аз не съм идвал от години в София, идвах само преди 2 години да те видя, те като нахокаха, ама вие откъде идвате, откъде идвам, ако идвам, аз ти казах, че така, Боже, не знам вече какво да кажа, за да не предвиждам толкова неща. Боже, моля се, обезреди лошите контакти на Слави Трифонов, моя любим мъж и съпруг
И защото той се обижда, че има общество, означава, че само аз се грижа за теб. Как може да така? Те не ги бъркат, те те вземат преди. Почна или да ми преда простоти. Ами богат Грозен е пълно, се оказа, че Слави Грозен, защото аз съм му открила духовната красота, но по-грозен от мен съм пуснала лапта, от мен се по-грозен Слави. Аз съм много красива сега с провидоко. Вие пък вече, като не разбирате от нещата, или толкова ли яди Слави на сватбата ти? Или ще пукне, защото той ме видя в това Дома на културата в Стара Загора, или Йончо тогава ме видя и вика, къде са Славно за Слави, и Росен Петров ме видя, и накрая Евгений Димитров се обърна ми, толкова добре, аз не ме виждаш, че не съм толкова опитна в сталкия, пък виждаш, че голямо желание и ни среща на заведението, пика такова нещо не сме виждали после на концерта. Ти Слави отстрани трябва да нас заснемат, като сме били. А как пък няма точно запис от ние продължаваме 2007 от Търновския концерт? Как пък няма точно там запис? Да са ни записали срещата? Защото много записи правите, точно там няма това да чакви душмани и как са направили, като са навидели да ни запишат срещата. Пък аз веднъж идва Йордан Марков, после разбрах, че е страна момче и той както си пее, бях черно шалче за майка и му правя, че да ни пее, той като тук чувам, че някой пее. Аз в тъгата си дори пеех тогава и отидох на някакъв общ концерт, имаше партийно събрание или какво и тогава му казах, съм седнал да целувам снимка на Слави от стар вестник, съм се опитал Тиксо и той ме забеляза човек какво целувам, ето пак искаш да съжаление, излезе на карта, имаше другото и той дойде човек и аз си към живот и здраве, ако съм се Слави, но това кога беше и викам, ами ще видим, ще се омъжа ли, дали ще роди, какво ще бъде, то вече мина какво правим, сега го ти роди, кой ще е виноват? Ами няма ти обяснявам. Иностранцика няма, това не е въпросът. Въпросът е, че ти като си виновен, цяла България, ако ти полиграват тебе и преживява не заради мене, за това, че не си се осмелил да дойде и не осмелил, престрашил. Ти казваш, че на кой се осмели, камен може да се осмели. Нали, един мъж трябва да се нагласи спрямо жена, защото като дойдеш, видиш белези тук надмерите, аз спасала съм човешки живот или писали, те са карали, те са били, това са елементарни неща, въпреки че като идваха едни клоши и видна буквално нещо, урочастите какво правят, затова по дворовете, аз не знам как ще се обездържат тия дворови, Слави, ако имаш възможност повече жилище между нети апартаменти ще купуваш, не знам твоята къща обезредена ли е, с сол ще се обезвреждаш, в вода и с оцет ще хвърляш туалетната. Това мога да ти кажа лично на тебе. Всеки го прави и ще обезреди лошата енергия между Андриана и Станислав. Така, да не говорим, че ти мислиш, че Сули Пуло, който е край тебе, че трябва да даваш постове. Това изобщо не е правилна политика и почка да копират от мене Корнелия, но ето пак свалата. Ти постоянно искаш тогава, какво ми се представяш? Няма да се представяш, че не ме обичаш, че ме искаш и че ревеш за той оня, ревеш си за мене. Имаше шанс и при Мазния Карбовски, от кога съм му казал да ни помогна, ама обичайте съм, той що не ти каже, трябва да те обича, ми иска телефона. Александър Кадиев, казва ли ти? Александър Сичев казва ти, ма иначе колко да пари да имаш. Вие че завиждате на Слави на пари, аз Слави никой не съм го спрела като банка, защото нито съм показал парите, нищо. След толкова години, като съм писал, който те преча, може в този момент, след да кажеш брак. Един брак без пари няма спокойствие. Това му ти кажа. Иначе, ако дойдеш ти беден при мен, ето ги иска съжаление за мен. Ето. Слави, ти не можеш да разгадаеш себе си. Това мога ти кажа. Ето ги. Аз съм 7-5 и 6. Тук из редовете издаваха 6-6, а тук 7-5. Погледни сега. Това, че вече е късно лампата, за да каза. Тя така ми казва. 7-5. Кой обясняваш? Ти постоянно го обичаш. Аз го знам. Това въпрос е как да ти го докажа. Но той на карта се доказа. Не само на карти. Ама не вярвам. Бог е дал да срещаш с мен. Кажи, благодаря ти, Боже, че познавам вече Андриана. Дай ми сили да намеря шофьор или такси и да отида с собствените си пари. Слай да дойдеш с дрехи, с обувки, с най-хубавите сягата, може да вземем на Михана някой път. Като дойдеш, може и такси да средно ще разбираш. И трябва да излезем някъде, дори да седнем да гледам само дискотека. Така, като е срам вкъщи, купим нещо. На Kaufland има много хубави варено по шемпилита. Сега, когато и да дойдеш, ако дойдеш по-късно, нали, ден сме купили нещо, което за ядене, тогава нямаш спирка, но тук пък има спирка и на спирката сандвич. Това ще предложа. Дори по пешки неща ще купуваш. Въпросът е с кого си сядаш, как ги разрядаш, как ядеш. Може дори постоянно да се готви. На мен е важно друго. Целувки, мелувки, да гледаме общи неща, да се обседнем, да се обсъдим
И Милена ще каже, така ли, Иве, според тебе така и така, и тя ще ти каже, не те пренебрегва сестра ни, защото когато ти пренебрегваш мене, това се отразява на моите близки. Ти ме пренебрегваш, пееш с други, после сега за голямата ми стреме нужда до лекаря, ти само имате нужда, ти що не даваш пари, ти как си мислиш? Мислиш ли, че един добър мъж, много добър, който иска Андриана доволна да бъде цената? Цената е да даваш буквално пари. При тебе това е цената, защото ти ги имаш. Ти не да ги нямаш. Ти ако ги нямаш, аз казвам, ела, слай пред мене, ще ти изкараме телк, че трудно вземаш решение един телк да би повлияло на твое разстройство. Още един телк или пък там по-повишени проценти, дето те боли гърка. Така че аз мога да изкарам пари с моите знания, с моите въпроси. На вас ви се е обидно, да мисля, че на мен не ми е било обидно лято, като пишем. Той не спорил за гласове, спорил и т.н. Защо трябва да ти задържаш хора? Ти нито си майка, нито си баща на Евгений, на Тошко, на техните простоти. И те са големи хора. Нито си майка, си баща Балабанов и ти да им пееш пък първото, което ти отказа да пееш Лилия и Радков. Да има няколко предания в апаратата, които доказват ти колко са добре. Пряко не си казал, там ти е проблем. И ти какво се застраховаш? Ти само се изложиш от публиката, като питаме, Слави, вярно ли Андреа, ако отговори? И ти лъжеш ли ме ти, абсолютно лъжеш публиката. И сега е разкритие. Как така изведнъж решихте коя е свинята? Чакай, нали бил много доволен, ако те кача на чест. И той се сълга връзка. Точно и тогава, когато дори се правиш, че имаш връзка с Мартина, тя всеки ден кръшкала с Соня. И накрая като ти свари, чак повярваш, защото иначе все едно не се разбираше, че ти на моите писма си крепеше живота и платонична връзка и някой седне при тебе, ти говориш, те мисля, че говориш на нея, ти ми се заменя. Дори съм те сварвала с някакви певици, полкаши, те седна, ти говори, той да. Много се казва, те като какво говориш, то не се връзва. Веднъж даваш направата за всякога. Като чакай, то не е починали, чакай какво правиш, аз си ме стара. Мислята, и ти ще кажеш на хора, които са недоброжелатели, после сугено, те не са недоброжелатели, сугено са подиграчи и такива. Така че загубили ма. Те изобщо, то ти гледай, нали, да съм твоя, аз какво, докато съм жива, никой не му е загубил, така го казвам. Що трябва да му загубя, да съм жива? Слави, ти пък един, като почна на всяка песен на Слави, да знаеш Славито и днес как пее за тебе, да викам, той подчертали, че за мен, аз мисля, че издава, обичам те Андриана. Те където даде, и отивам той, представя те или коя си песен, или коя си. Сукидол поне ме информираха, много къща в Сукидол в момента нямам, по време на инсталация много са зависли и те не си част, аз не съм част от зависите сукидолци, защото дори баща е поет, художник, турист, идваха от БНТ едно по-рано за резъмчие, той не е бил да пи и да произвежда вино. Единствените в Сукидол, които няма верента свини, и една Дианка, дето продуцентката татко сега завлеках, тя, ти какво говориш? Какво говоря, бе? Че аз по свое доброволно желание съм била бедна. Не, грабени са ми, какво ли не, спориш до някъде, идяме бая, не са били глупави, Лебек е била в София, дала един апартамент, те после го покриха тайни братовце, защото такива роди неща, каквото и да е. Въпросът аз нямам София собствено жилище. Аз ако скоро ще запозная Славя ти, аз съм те гледал на сцената с тая, се преземаш оная, ще какво си представиш, че аз не мога да отмъстим. Аз трябва да го отмъстя това на сцената, ако не ме ревнуваш, тогава ще е проблем. Защото малко трябва да ревнуваш, не е неоснователно. За какво да му ревнуваш, че всички знаят, че аз обичам Славя. Ти що не заявиш? Ти си заявил по Фейсбук, мислиш, че е достатъчно, но не е достатъчно, защото видя как реагира публиката ми. Добре, бе, като не признават България, ще отидем на друго място. Ела да се разхорим, аз съм пътувани за граница, защото на времето дори на бала си, когато се втарих и бях много готина, дори на бала си щях да ходим зад граница, те в последния момент ние, дето по-малко доходи имаме, като кажем нещо се ходи за граница, събираем пари за месеца и без малко да тръгнем за Австрия, те в последния момент най-богаташките на другарска среща, ученическа среща, родителска среща, ама ние така, ама те, пък 6 дена щяхме да ходим. Така, после тръгваме за Унгария, ученическа, имаше награди за успех. Айде, една приятелка, макар че беше майка, отиде да ходатайства, тя да ходи зад граница, аз да не отида. И така, че Слави, ти като си ходил в Италия, да си дошъл да си му вземеш. В Италия ми се ходи, обаче пази Боже там новодени неща. В Америка се ходи там аномалии. Да не мисля, че тя долу на всичко
го разбере право. В личния живот не е толкова успешен, само сменя проститутките и Мелания, това се казва брак по сметка или по глупост, да тръгне една жена от Чехия за търтятка да се жени, пък при нас те някой като слави с старен търтятка. Слави с старен търтятка, нашата разлика, аз съм толкова млада вече, 40 години, нашата разлика е 9 години, 52 седмици, 8 години, 11 месеца и 16 дете, че не е прекалено голяма разликата ни. Въпросът е мъжът да е по-голям, това е стандартното нещо. Защо? Защо мъжът да е по-голям по принцип? Защото да се грижи, да приеме жена си, не точно като сестра си едно, не точно като баща си едно, нещо между брат и баща, в смисъл за грижите. Иначе в любовта естествено, че като любовни. Но въпросът е, има преплитания и това съм го чула и други психолози, дали от мен са взели някакви мои идеи, дали те сами се ги открили, може пък просто да сме колежки. Така че аз колкото неща се видях от другите профили, на мен не ми харесва това, защото само веднъж водиха 4+, и там казаха, дано да ми промени гласа, когато нещо се хили, ми промени гласа като на цвика, не знам с кой, даже веднъж един телефон ми промени гласа, една почта вика, това да е гласът на Андреана не може да бъде. Викаме, какво става, какво се прави тая на луда, бе, нарочно ли те е прави, защото нещо важно, някакъв документ за те, които пречакахме. И викаме, бе, нарочно ви прави така, бе, защо те говори тази жена, бе, какво става, бе, не знам с какво, не знам защо. После звъня и види на излезе до един магазин, тя казва, ма как отили си, викаме, защо? Тя казва, ама то, чакай сега, ти знаеш ли, ма то се променял гласа, боже, голям смех беше. И веднъж от него са на хумористически към променя се гласа, той казва, стига си ми викала, ти на шефа защо не кажеш стига си ми викала, аз ще ти дава пари. Тя ме, Борис, един столет ще почене. Да ме казва, ето, той взел хилядарки за един столет. Вие нямате съвест, тия, които толкова години са вземали пари от Слави, вие трябва да връщате пари като гада. И той не, че точно заради Слави го правят, те ми са безпърнява, няма. Щом той се загрижил за света, какво прави, света трябва да се загрижи за него. Израел сигурно са помисли, Слави дали жене, как е, що и той се заселил да мисли. Защото да не остане назад, че при той Слави разбрахте историята. Историята не е най-важното в живота. Даже много тъпи са повечето истории. България има доста добра история в някои отношения. В други много са тежки истории. Английската е много зле, американската, френската, коя беше най-леката история, не знам така. По-лекичка ми се история. Че аз тук, като съм гледал някои исторически филми екранизирани, и доста исторически са предали нещата. Его са някакви иглички има от себе си. Това, въпреки че уж пълния, дори да няма, като хората пълняват въздуха, има някакви сега липса на витамини или какво. Иначе аз изкарах първата вълна грип доста отдавна. Аз по принцип, август ли кога? Август от стрес се изкарах Юленка Вилената вляза, аз влизам принудително, правят да после ти не си луда, няма ти дадем, другия път, има проблеми с телкото, има проблем. Цялата държава краде, дори и бизнеса. Каква наглост, вие сте забогатели, само бедните трябва да вземат пари от държавата. Хората с ниски доходи, а пък да не говоря хора с ниски пенсии, които ще не са вършени. Като покажа моята майка, цяла България била по строителни обекти. И се подигра с къщата. Къщата ни строена преди татко майка съоръженията. Че после вече когато са ремонтирали, а пък сега вече външно колко смешно е ремонтирано, защото както вечерях с майка и са кинем и най-дичат разлики. Сега чупят прозорци и никога можахме накъде да се зазида на бърза ръкотин циган, защото толкова пари имахме и дойдохме те, що зазидат и първо. Човек няма да дири сметка чуждите хора как си направи къщата. Аз съм казал някой, който говори този нещо, защото имам знанието. Никой, нито от 4+, нито от бюджетно шоу на Слави Трифонов, нито нямал кой да замества Слави. Ти като търпиш на Англия, там Сурмаков, да оканат не най-добрият писател на Българска, който се подиграва света, не който ти навредил на имиджа. И после точка едно потърси сметка на Слави. Ти, що имаш почати? Първото, което като е издигнал за депутат, момента да смотри. Имаше шанс, Слави, да го махнеш на 27 септември и те питат ти да ги барикадира, одобряваш. Кой одобряваш? Агресивна шизофрения? Пък се плаща да дойдеш през нас, че ти е агресивна шизофрения, като одобряваш абсолютно агресивен шизофрения, точка на дом, застана на трибуната и постоянно говори. Сега последното изказване е счетоводни вратки. Какви счетоводни вратки, бе? Аз съм била селско стопанство счетовод с колко години и съм била заместник главен счетоводния главен. Не съм въвеждал текстове на компютър и фактури и цифри. И ми обясняват те на мене, че вратки, никакви вратки не сме правили. Даже казаха, компютърната програма има по 1 лев,
Той всяко нещо става невярно на номеролози. На кои номеролози може да не вярва на номеролозите са те гривни? Но етапа е там. Гледахме някакви кастови, Неделчо и Татяро спорят, Слави отбити, какви Слави? И те кажа, що лъжи мая. Тя говорила, че Вереслав имал, кажи Верю. Няма какво. После Слави Ангел бил титъл, че то не е доказано. Его му е толкова, че съм пострадал като журналист, пък и не като журналист, ами като обществен любимка или каква, тя пострада, има проблеми с ухото и с това. Те, че Слави, ти търсиш много страдания, уж беше суеверен, те го суеверен, нямаше да кажа соли на диванчето. Чичо Руменчарак не били важни тимите отношения. Много са важни, защото ти ако не са жениш да си става Гечо, бивша секретарка, нямаше да натикаш партия, която не е заслужила да управлява и Сули Пуни за министри, пасивният шовник Борян Пачев, който винаги да чака, че той не е наита на те, че ти само ако го каже някой друг, а не аз, все едно вили на някой друг, ако каже нещо, мои близки и ти се влияете, защото аз мисля, че точно съм тръгнал срещу теб да споря, аз ти варя факти. И се развалям личните отношения, за да политика не си струват тези неща. Те няма смисъл, нали, обръщат дяволски текста към тебе. Няма смисъл да се сваля Вълчев и с тия. Нали, драго ми Петров, много чест е почтен, много неща пари, що стана депутат. 2,2, знаеш ли колко бе? Той е толкова тъпи, просто професионален, сега сигурно не биваща. Ама дължи, че били до тебе. Като ги задържаш до себе си, те дори бягат от тебе и накрая Радко се обърна. Точно не се обърнем, каза, ти добре си. Той не майка ти баща ти, а това, че си става. Ти знаеш колко пък са Кирил какви интервюта си дава. Не искам да ти коментирам интервютата, които само глупости говориш на тях. И се, ама те, ти са ме тапиш, но вече след като си сгоден от 2023 февруари за мен, ти дори трябва да се промениш, трябва да се промениш нещата, все едно са жени за мен. А ние тайно сме жени от години. И сме жени, пък да сме си консумирали брак. Те, представи си, че здравословни сме. Добре, ела, легни, прегърни, ма си говорим, те ще живеем. И пак ще живеем. Ти какво казва? Въпреки това, въпреки всички трудности, въпреки че се родим, да ме идвайте, ти какво чакаш още 100 години да минат? То времето върви. И вече колко ще живее, какво ти от страда не би да остане сам. Дори да са, това е трябва, аз много душе си причертели, добре, мога дори в твоята физика, мисля да вляза да съм това тръгвал. Ще кажа така, сега толкова кариера, сега толкова фалшива слава истинска не фалшива, я да отида дойде Андриана, ще взема на Тодорова, на горното поле се разхождаме, когато трябва през деня ще минем там през паркението, ще видим как са нещата, когато е лято на двора му се спи на един диван. Иначе къщата, ти казвам, като дойдеш да видиш, ще видиш, че вътре, ако е прокапало, още по-зле ще е станало. Те, че много ме обяснява, ние сме спрели там това. Спрели сме енергото, защото ние сме отговорни и писани обитаеме. Живи сме, дай Боже дълго сме живи, никой няма право при живи хора, някой така не обитаемо или не, нямаше къща. Никъде не сме омъжени колко навези. Ще не отнемате, нямате право да отнемате жилище. Не викам, какво си няма, как няма жилище? Нямам жилище в София, иначе си имам жилища, гледал съм вас след, не сте ги чакай, вие мерите на хората залъка. Много сме ги гледали, даже, защото и непосредствено бяхме трудни, и баба пак идваше и сме идвали всяка събота. Тя каже, пред децата там вървете и там. Слави Трифоница там се говореше. Слави, когато дойдох в спортната зала и видях с Камен, дори за Камен се чуе, че той го търся. Всички ти се като ме видят, моят ден, къде аз за него? Вие май не можете да прецените. Пък няколко момчета от сутринта викат, точно като погледне хората и си личи, че сте един за друг. Нито някоя друга, която била известна, ама не прокопсна, като има нещо такова, нито пък е много хубаво, ама приятел точното и че как ще се прати шапеш, ама тя Йордания той ми се радва, че други прехвърлят тия мръсните кучки, името и той иска целия свят да няма да се сбъде никога и имаш илюзии, че някой те е излъгал, че без пари. Ти да се хващаш, че Андрея през пет, пък Андрея има най-много нужда от пари. Аз си казвам, от кой имам нужда. Аз не съм малко, аз ти обясня, ти какво ме обясня, колко съм заслужил, след като съм заслужил, и то разбрах, че съм заслужил. 22 години да пишеш и той забравя за теб. Забравя връзка за мен, забравя, защото аз съм се отдал на Слави и цяла Северна България знае, че аз постоянно съм се отдал на Слави. И като текстове, и какво правиш, когато да аз искам, чакам, той като ти острувничаш. Да, аз съм острувна, съм острутък. Той е чест да съм острувна. Аз имам такова изискано чувство, когато не съм просташките неща на врат се просветите. Не обичам такива неща. Виж, за тещата и тещата и тъста са ти били добре и секърата
съм искала да бъда с тях. Тъй, че много не знаем и те са отдели от семейството, защото трябва да работим. Първо по Слави има известни хора, които те не им е писал дори да работят. Защото аз дори когато съм търсила работа, те знаят, че те не почна работа. Или вие ще тръгне на някакви. Просто на теб не ти дано нещо да работиш. В смисъл, може да си направи и после картофи ще са. Ти ако беше сел картофи на селото дорого, повече пари ще скажеш. Защото сега имаш много разходи. Все едно аз да стана да се целя, дори и мъж да съм, мога да вляза в твоя вървет, така. Аз съм Слави Трифонов. И той позори по много неща се причам, имаме общи неща, но въпросът е все пак аз съм жена. И то каква жена, като съм с тебе ще стана истинска жена. Въпросът е, Слави, ти не си истински мъж без мен. Знаеш го много добре. И въпросът е, така, аз съм Слави Трифонов, психологически. Така, момче, така, визуално, призная, знам кой си така. И казвам така, стига с толкова слава, стига с толкова, защото уморено бях какво ще и толкова песите купе. Ако купе няма за друга. Само тези дето уж са ги написали и преписали, защото и твоите писма, като съм чела, аз по-рано съм си пишала и с други, и при теб не става просто само да писат, аз съм си писал и с други момчета, момичета, и един веднъж пишеш и вика. Ами целият зло чете, аз се разбрах, че целият зло чете и се парчавам някои неща, не знам с кой към поне на един купон, ще отидем да видим като дойде там, ние бивши други, ние си говорим с другите, изобщо нямам допърна точка, защото сме си писали, разбрахме се, че не се разбираме, обаче с убиите, тогава не ми е било повредно окото. Ма вътрешната кръста се ми отговаря на външната, като съм слаба, и си иска да не ще да се оправдаме, като съм не била, не знам какво, той пожелавам се, срещаш или кой си какво ще пожелава, защото трябва да кажа, че се е объркреш. Аз знам, че аз съм слага, че съм. Така че има неща, които все едно човек може да реве от обида, без да има чувства към дадени хора. Така че Слави, някой напъта, реве, толкова годините с била пенсията, той изобщо нищо, тя още колко много ще напуска. Ти като се обградил с такъв екип, ти трябва да си подготвил, че още много, дай Боже ти, и защото те искат да направят на нищо. Ама как си, има корапа си, ще напусне скоро фирмата, ти ли ще подпишеш, той аз. Ти като подписваш, ако нещо не е редно, айде Бог те опазва, оставай какво ще ги дебни, сега какво крадат и какво правят. Част от тук, като пусна на ните, може да кажа, къде дадат коларите на проблемите, това какво става. Пък все едно не се разбира. Но те вашето учи, няма обиждаш на учи, защото аз ти с твоите крака искам да дойдеш. И на немски имаше един вулгарен виц, майне байнен свичен траен, дани от дендрите и дермите, така че Славя, влюби съм, гласа влюби съм в същността ми, ти ме харесваш по характер, после ако не мисля точно като тебе, Фери, коя си мил, те почваш, чакай бе, спри да пиеш кафета. Кафета ама аз пия, майде бе, няма пиша Еран Буса, даже съм ходил на детска сладкарница веднъж, том преди няколко години, в Търново, и имаше менюто, текила, аз искам няколко капки текила върху детска пастичка и върху сладолет. Няколко капки текила и викам, то май по-леко от ракията, аз много знам и ракия. Ако е в ракия, като съм ходила на Габрово, като съм учила и отсядах в Винигора и те се, то порядки с 50, викам, аз не мога да пия и като насипали 50 грама, как ще пия 50 грама, близвам, те като такова се сме виждали, не може и близвам, все едно 3 капки ракийца с сладолет, с патичка, с сладка даже, не само с месете с такива неща. Тъй, че не е сладко. Веднъж тук какво черпих, ама не е сладко. Аз нямам толкова сладко, аз черпя вас. Изобщо всичките няма какво да почерпиш. Пък аз години съм много обичам, нали, като имаме черпим, рожден ден, Слави съм черпил. Славите и колко години черпи? Веднъж ще дава папир на 4-та година черпи. Те ще му обясня, защо така? Ти се беше толкова влюбил, го показваш и после като свиха и вече заради мен, ами за неувереността си да дойдеш да кажеш, бе обичам, има вълнува. Ако трябваше да скъсам кариерата си, ще оставя и тъна и ще отида ти като ти искаш партия с мен да забравя. Всички, които ни нащети напускайте, те и преди почнаха депутатите, и какво ще ги връщаш с повече пари. И после, Слави се продават, те да си продават къщите, доста са богатели и те мъчат да излъжат, ама ние без пари, вие 20 години сте натрупали по сметките, вече стига толкова. Кранчето трябва да се пренасочи финансовото на друго място, защото ако почна
да разкриваме и другите фалшиви пари. Слави има истински чисти пари от защото Слави. Благодарение на моите реклами, моите публикации, моите неща има и мръсни пари. Значи мръсните пари от криптовалута, разпитвала би се при Виктория Петрова откъде, тя каза всичките вече забогатявате. Криптовалутата хубаво е Слави, всеки може от 400 лева. Япите хора, които имат 600 лева докато са можете 400 лева. Аз дори съм решала продукционните, ама нямате демика от двете да ни дадат да не са ожени. Хората от тези жени, зато връзка от разстояние, тя трябва да се поддържа с пари, с пътувания. Слави, приема. И минава с или ще дадеш на тези момичета веднъж разни други стърбите. Да, ще им дадеш, що ще даш от чуждим. Те си имат ама те хората правят на модола и на теб ти е добре, обаче не мисля, че много ти е добре. Защото това дори и спрямо Бога не е добре. Значи Бог, ако те е направил да се отличаваш от другите, ти не трябва да затъпеят с хора, като петровците и накрая точка нов, да е направил бизнес, защото той ще направи. Другите не могат да се правят. Значи всички ти Слави нещо намерил някакъв метод, не точно да разкараме, само той много известен в София и вече чрез него другите са правили бизнесите ми, ви сами, що не си ги правите. И всички си показват за какво са тръгнали към него, пък аз вече, аз искам вече да отида да си го взема да го любим. То моята цел е по-хубава, колкото тяхната. Ама ще го любя и той ще каже, няма скъпа да ядем, няма такова нещо. Няма да ям, защото се сърдат с пълни с пари от всякъде и всеки съждаля, като дадат на един дом, ти не давай. Ама и аз да дам, то ви се състезавате само да се правите на добри и после крадете пари от държавата от субсидията, то изобщо не. Ма той дава, ти си взел сума си пари от държавата, да се разхожда да види какво прави българите от чужбина, че от Ямбол, като е бил, що не се разхожда да види какво прави българите от чужбина, пък оня Ивайло Вълчев да се върви в Бургаския затвор. И Лена по едно време чете текстовете, има подкрепя уж, ама те обаче обира човека 40 хиляди Бойко излиза на среща, Бойко ти се оправда, толкова ли за късно ти слагаш Росенжанско, може да е юрист, ама той като си тъп човек, дали юрист, дали падар, доцент Наталия Киселова полупобъркана и вече издигнаха я отново, те да питаме до тези слова за конституционното право, те да попитаме и тя пак се правеше скромна не знам като дойде в парламента, особено всички, на кои всички? На 200 души, да не цяла България. 240 човека на всички, даже не на 240 никой не ще. И вече като побъркана, аз съм на всички и почнаха вицови интернет. Вижте, ще любо. Аз съм с Пети Нагор, въпреки когато това има младежки вид като усещане, като държание, тя си 7 Нагор се едно, че 90 годишна бачка. По този начин смятайте, слава колко са състарени. Другите приказвате, че сега съм състарена, то аз сама се виждам, че въобще съм състарена. По дух не съм толкова състарена. Аз като бях на 20 години, ти на 50 ли се? Сега съм 40-50 и на колко ще хората от завист и злоба вече какво ли не измислят. Как може толкова млада, като съм била, да се съм била отговорна. И Слави, еди, когато си отговорна време, ти като ти познаваш хората, ти колкото си отговорен, 10 пъти по-отговорен съм от и какво да правиш. Всеки е различен характер. Който е близки много отговорен. Никой не казва, бе, Слави, дали добре не жен, дали, що е съждете, аз се съждете. Но той не е така на метап да го говориш, то е голям проблем на тези години човек, не се оженил, при това, че се открива вече любовта. Не си открив, ти не знаеш от 26 годишна. И после, има друго, що си от друг град, първата пътта. Ама мънта, навеждаш глата, идваш, скъпаш и отвориш вратата, директно, не да се обясняваш, той се чуди, всяка ще му се обяснява, идваш, мъдваш, скъпи, първо се целуваме, първо ще гледам телевизия, първо ще правим, лягаме и то по бета гледаме и ще видиш как е. И като дойдеш и трябва да ти лекна да кажеш, Боже, няма ги тук Драгомир Петров, няма ги Александров, няма ги те, Боже, лекна. То направо ти се обсебил с тези хора, ти от тях не смееш да кажеш, съженеш Александров, Вълчо, като го насмети на ред, ама ти, те странно казва да дойде Слави при мене, ходихме втория път сама. Имате социални мрежи. Добре, ние имаме социални мрежи, той каза, елате ви отвън ще спрете. Вие се отърши, вашето семейство. Вие сте тръгнати, буквално си прекара, че сте тръгнали да крадат Слави. Вие чуж човек нямате право да го краде. Ма той е бил ваш, изобщо не е ваш, защото сте го състъкати, се държите добре с него и някой казва, май го предаш, като го предаш, да го питаш, що не е Сандра, си приготви за няколко часа багажа и ще дойде. Аз веднъж ги питах, аз съм жена да се поставят и Слави искаш да му видят за тебе. Ти ако ме обичаш и както си влюбен в мене, ти трябва да гледаш, аз да живея на това, че ти малко ще живееш.
ти като си смени 100 години, ако още се бавиш там, естествено не си да правят на нищо, първо спри да пиеш кафета. Защото като ходи някой улицата, първо го питат, много кафе ли пиете? Те викат, що и момчета, защото кафе. И направиха на пункт 4 плюс мани пиха, викат, пийте кафе, зато се превъртели. Първото, което изобщо не танцува добре мага на нас. И от време на време поглеждам началото как писат си урак, но все няма кой да го замеси, напротив. И чак и ми се гъбят това очередта, когато имам повече пари. Сега чакаме, вече навина не са дошли за новата година и с цяла България, ама ние имаме, вие що сте гласували вашите пари? Ма не сте благотворител, ма по коледа си платени, изобщо не сте благотворител. Значи аз съм без собствени пари официално, тя има собствени пари 6 от нея, България ще обедне, ние като тръгнем всички хубаво, добре, дори само дето успокоява на скоростта си, дето си плаквате очи, че трябва да дадете пари. Кай Водичаров, като приятел, дай бела, дай пари. После Карамазов, съжаление, после Карамазов тръгна по цигански, като не духовника, не знам с чакай сега. И аз му към за съдействие му се обавих, към за съдействие, Славите ли му, какво се смеете? Какво се смеете? Вие известните, но той аз съм известен вече по Фейсбук и по Ютуб съм известен. И Слави, ма то не е още, ти що тръгваш да ставаш известен, нали славата беше дял. Нищо дялско няма в славата, ти, ако не ще слава, ще дойде с мене, даже и с мен, ако искаш славата, може като отидем с джипа на той сел на гости, да видиш, че имаш феномен, но и сел с мене и да видиш, като говорим заедно колко ще е добре. Значи той, когато бил почти безличен, говорят на концерти, има цял екип, 10 души ти трябва да всяка живота, защото те ти пречат да се ожениш. Дека няма за кого кажи, покрай тези хора, край мене, съм срамежлив, не мога да се отделя от тях, вътре съм се, давам и заплати, излишно без да не вършат работа, ти си признай твоите неща, какво си правил. Ти си ги допуснал до себе си. Те крънкат, те нямат милост тези хора. Спрете и изрути, и точно много да пукне. Гений Тръл, Драгил Петров, стига сте крали, Слави, махайте се, че учил парламента вече даде на държавна издръжка. Той не ви длъжна. Пък баба, той фалшиви журналист, матете, и почна да задява Павла Чистито Лилия, както те задяват Дай Йочев, Гъмзата, Евгений Троф и другите, так му се тървим от тебе като изпъди всичките от фирмата, Слави ти нямаше да свържи и без сценарий му говори. Изпъди ги, припиши ми на Поп-Гру 47, Поп-Гру или Поп-Гру 47, казах, той и Криско да оберем бизнес, защо ще обираш бизнеса ми? Жената, ако е ходила да кореи с някой зад граница, си имаше един депутат Даун, или пък Гала, като сте отишли да се представите, че жената на Криско Цетелина била бременна, и Гала, посъря, той почна да ги кълне, че Гала, що ходите при нея, като е прокълнала, тя като е подла и глупа. И Степан, много къща, много важно. Първото не е качеството и семейство, Степан, като е глупал да поддържа изкуствено имиджа, с дъщеря, с дъщеря, ето и пример. Той е подла кура не може да е пример за поддържание. Тъй, че това не е тете. Тръгна да се учи децата, да краде Александър Сано от хората, че имали сватби, вие си имате собствен доход. И като нямате собствен доход, ходи сватби. Пак Слави се загрижил. Ели, какво се ставало, нарочно го напът, знаят го, че гледам, че са тръгнали, те Славите не дели славото място. Байде, кажи, не ма вълна, какво става по света, идвам при Андриана, намираме се зала, правим си партито, пеем си на стадион Плеен. Тишата вълна, целият свят те потиска. И то великият Иван Коликов, какво те потиска? Той дърдяка, той изкопява вече. Николай Терезийски, дето веднъж погледнах едно предание на Иван Коликов, ще прави ли тъс книга на този тъс? Той побъркан психопат, като го погледнеш, аз от психопат си купя книга. Аз имам собствени текстове. Казах дори на Сърваков. Аз съм най-добрата писател. Като сте умни, ще сте здрави. Може да съм умна и ако не си печатам парите, и ако не мога пътувам, и ако няма пари за да с пари, може да съм здрави. Нищо общо няма ума със здравето. Късмета и добрите хора имат общо със здравето. И Слави, пожелавам късмет. Късмета, Слави, твоя с кого зависи, нали ти като дойш. Де да беше тук, дела си ми, ама той чакай бе, ти точно нов, не трябва да дигаш телефон с централната, ама той ще той какво прекаш почти. И да не стане опасно, да не се обсебим и се обсебим. Вече толкова години, не, какво се смееш, толкова години. И после чуеш кой ти пречи, те ти пречат. Кажи пред всички. Пречат ми моите колеги и изроди, не ми дават да общувам с Андриана, аз съм правил на личен живот, пък колко пари им дадох. Ти мислиш, че няма да губиш пари чрез тях, ти колко излишни разходи, за какво са тези хора? Какво си постигнал в крайна сметка? Аз знам, ти нямаш никакъв успех. Дори 500 кукубет ти казвам. Ти мислиш, че аз да пея някакъв път, сигурно живот прежда той, че само на тях ти песни разчитавам, си имам мои текстове. Тъй, че Слави, аз просто ти пея как са пеят песен, която аз и ти пеем заедно, защото ти си ги пял с други
Жестока е характерна песен за нашата среща в Стара Загора. После, за това обърна гръб, казва, че абсолютно пак подобно за тази среща. Другите неща, значи колко пъти, да не говоря Цветева, да не говоря Майгосата, че за мен, да не говоря, че ти си, защото те са станали контрол. Аз трябва, има какво режга, той ще отсъди той. Какви молитви? Бог ми видял молитвите, сайтите, съкън да не заплачеш живота, смислиш, че 2 минути, като си плакал, че кой на Господи. Ти трябва цели дни нощи да режеш, да кажеш, Боже, дай ми сили да следя с Андриана. Обезреди лошите ми колеги. Ти самия трябва да си кажеш, обезреди лошите ми колеги, обезреди тези неща, дай да стана добър съпруг на Андриана, да помагам нейното семейство. Все едно, може да си рекомендуваш за облекна, а ти чуждите ще ходиш, те вече всичките, те не са ти чужди хора никакви. Ако аз са жени за мене, вече моите брати и сестри, се това брати и сестри. Моите приятели трябва да тя да даш пари и достойно да се държиш, а само с мен да се мени, ако скъпате тя. Иначе с моите мисли трябва да се държиш достойно. А не, за тази снимка, но ти ма избра след хиляди други си, ходили сме и си видели с много други хубави. Ти после не може да пускаш такива майтапи, които ти ги пускат фирмата Сули Фур с цел. Много красиво, ти си много добре, защото да се разкажеш. Мен някой да ми каже, че съм много хубав, пък да иде да при мен, то няма никаква помощ. Като казвам да се възползват. Ти ли не се възползваш? Що си, защото да се възползват от субсидия, такива неща, които изобщо не сте заслужили, но аз казах, че най-трудно гадая за политика и 7 или 8 милиона ще бъдат. Те германска фирма, дай на мен, ще те на германска фирма, аз мога да кажа, че не помня. Значи при условие, че Бог ти е дал жена, която може да ти каже нещата и винаги астролози и да ти казват това, пък те мисля, че не наричат. Ако ти така се държиш, ще следва етикон. Ако ти се държиш добре с мен, се следва етикон. Спрямо поведението. Не е едно и също така се държиш. Значи той ще те разгрее, ще каже, тук няма да стане. Друга си никой няма бъде щастлив, ще се превиждаш, ще бълно, ще обичам те Андрана, тя зато и оная хем тъпа матинограмите усети и по ръба даже беше по мой текст от картичка. Те накнаме, че пари чува, пък аз писах за първишността. Те, че много не ми обяснявай кое откъде имам преписвали от мои текстове, правили, виж как съвпада. И сами мога да правя текст. Ко ще преправят тези текстове на малко по Солипур, ти пък все някой трябва да ти подсказва на тези живота. Толкова години. Именно, че толкова години други хората ръководят, пък ти искаш аз да те ръководя, пък аз ако те ръководя добре, какво ти пречи. Значи може те и да ти поставя някой да те ръководи, защото колкото ти просто се правиш, че ти ръководиш, толкова път те да те ръководи. Ще приказва Сурмаков, аз и тъна ще отида, пътя, като те ще отида на освободи мястото. Те, че секретарката от когато съм казал, като се оженя за следващите изпари, какво се хириш? Напада жената на Слави Трова, аз като съм важна личност. Дори съм, аз по себе съм важен като столо, като общественик, като най-добрата от вашата президента. И той подкрепяш ради, що подкрепяш ради? Защото ти взе място на жената, той само един глупак мога да направиш. Подкрепяш. Аз подкрепям да отида на кръчма с Лидова, тя да вади чушките, аз виното и неща чушките да ми прати. По едно време нямахме заядени. Рекламирахме някакви чушки, що е да толкова се работи. Какво се работи, Бог знае, аз откъщи работя. Защото сутрин, обед, вечер хората едат, а ние може някой пъти веднъж да те че сега не знам дали правилно, като беше вечер, защото аз вечер ям тогава, абсолютно можем. Сега аз ставам рано, какво ставаш рано? Да гледаш точно да ти пукне точно рано, да гледаш по БНТ. Добре, някои ако са уредени за журналистки, само защото са в София, пък не са качествени. Аз съм по-качествен от тях. Тя, какво да гледам, тъс какво казала, на какво съм насрал, дори панорама вече не е панорама. Тъй, че ти ела да гледаш журналистически филми, аз мога да ти казвам всичко за политиката. И после. Кой си поздравил? Лидера поздравил. Аз като пиша по Фейсбук, не съм пиздал, аз съм писал на добрата. На мен всичките гледат от мене, пускат лапове, аз също дойно, в кой ходил терасата си, какви са правата психично болни. Той е психично болен, кой е долу. Ти като си психично болен, що си на екрана? На вас не пречи. Бърнаут има подкаст, кой си има, побъркания бърнаут и пуснали лав за майко. Какво да пуснат лав? Той сам каза, че съмнява, че разговор ходил само при баща му, че може да излезе. Ти мислиш, че от майтапа не може да излезе истината някой път. Побъркан, защото майка му кормяла и после някой му виновен, че побъркан и го взела някой Катрин и той се надява с Александър Сърчев, коя на снайперите, първото, което Александър Сърчев утре му да измисля, че Руса Чалев баща от друг ден, че се Ранков. Тъй, че тя да не се представи. Била доволна гост. Хората като матете нямало да има спектакъл или кой си. Значи толкова се обича Иван Ласка, че викала нямало да има иначе или кой спектакъл. Но те приказва за спектакли. Дъщеря ли, че може да я понася.
ходила по къщите, ядяла безплатно, много обича, тя като се натрапи, какво да я правят хората. То на хаосто голямо. Да се натрапа по хората, те да я храни, защото тя няма роли. Като не става за ктица, нямаш роли. Тя е превзема, тя не е ктица. Аз тръгнах и казах, тръгнеш и сред мене, реч няма стигнеш. Живота по действителен случай. Кани Соликуло гледах едно от предаване, после мисля, че ще го гледам. Аз няма да давам ела да дигам рейтинги. Човек, който не ми направи услуга в такива трудни моменти, ме поканимаме, да не би да ми правят такова, това има парите. Чакай сега, вие гледате да слази за парите. Пак аз после да се окупачка и да кажа, чакай, аз имам здравословни проблеми. Вече толкова не мога да работя тежка физическа работа. И съм работил 4-50 слайди. Не знаете цяла история как се пречи към това. На други никой в България не се пречи. Те хората пречат. Да, пречи се буквално. Аз съм писал до институция, никой не ми е обърнал 11 години. И слади, надеше от неговото предание, вика, писали до институция, не ми обръщат внимание, той каже, защото са надменям, че той излиза сега, че и ти се надменям. Приказва, за хората, не обръщате истината към себе си. Аз, те, втората, третата, петата световна война, ти гледате хората, питаш, що не се жени, подиграват тебе и там подиграват и мене. Защото никой друга не трепа, ти когато беше болен, и тя се казва, Карбовски, какво са Карбовски, те колкото става. Чувата ще тръщи Карбовски, пък и Мазия Карбовски вика, Слави, и почнаха да те обичат едни хора, които ти ги виждаш, той да говори за това, що не говори за това. Хората искат да говорят за мен. Що не обсъждаш? Има една Андриана, която ме ентосва, аз толкова я мразя, пък тя ме обича. Ти пречи моята любов, искаш омраза ли? Достатъчно хората мразят. Аз моята мразя повече от всички, моята обичам повече от всички. И се видяхме, запяна глуцета, аз към Боже, той като почна аз те ради и почна да се върти да напред секси, идва после от цялата страхотна публика, студиото, така и една ме видява наблизо. Аз гледам да не ме видят познати, аз видя ли познати се смущавам. Иначе по мой пълно развитие, тогава отпреди малко таги се поразвихрих да пея и той ме забеляза човека и аз ме към жив и здрав приятел, бъди благословен, но он е вече ревна. Що ревеш ме? Никой не ти казва, аз сама мога да ти кажа. И ревна човека идва, тогава бяха Александра и Невена и колко хора бяха. Накрая виж там да им дадем по една тениска и аз тая тениска взех, изходих 6 години чисти хартии, дето бяха изгнили от дъжда. Татко ми събира и 6 години съм чиста двор. Никой не ми помогнал, само на един да по някой лев викам елате с камионите и натоварих сама, те чакат отвънка и викат, оставят ме камионите, викат след колко часа ще дойдем и да ти те. В този начин аз съм свършила неща, които хартии се излъгат, ще ги вземат, не са ги взели, аз какво да правя. Никой не ти помага, такива са хората на субито. Пък сега като няма много задружни били, но те много си задружни, като се ожените неправилно, като нямате гадател, като се ожените неправилно и после слави, ако ми твори опис и трябва всички да дойдат, но се плащат, аз ще върша какво ще приемам. Хора, които са му унижавали, няма да ги приемам. И той си за техен ущърб, защото Бог ще ги даде с махалото. Бог иска и на всички да гледам, само които се заслужа. А известните поп-волк. 10 става, аз нямам след телефон, почка с Рачко да се подиграваш. Рачко, пази съм ти скъпо между телефона става да се подиграваш, да оправиш бързо с Казако и Соли. Била представена известна цел всеки минал от шоуто. И после Цветан Недялков се оженил за незабравка по сметка, пък у нас уж се оженил родила във вечерта на казаха, Слави ти не гледаш преданите на 7-8 ти, ела да ти разъсня, пък ти политическите им предания ще гледаш и ще гледаш анализ. Аз съм по-добър аналитик и политически аналитик. Цветан Карица покана точно, той се почва гледаш, аз съм любъчна, а тя път заголя Рамо Човка и никой журналистка не Чов и Слави веднъж беше при нея и с зелени гащи, ако трябва с някое сложение, аз в момента бях зелена. Те, че Слави сюрреализъм, това се казва. Трябва на камера ти какво правиш в момента, аз какво правя, като на оня клип, имаш един клип, една еди къде си на разстояние и той едно и също прави. Пък ние сме баш така, защото аз не звъня точно до тези неща. Той само на телефоните, значи знаеш как се набира телефона на мене, как да се престръша, кога се престръша. Скъпа идвам, ще ме приемеш, ще кажа, разбира се, че ще приема, носи и дрехи, защото няма мъжки дрехи, тъй че носи си дрехи, обувки си носи, чехли, мачи си носи и така. Той мисли етап. Все остроумието, какво аз ти казвам, носи си тия неща
личната карта си носи, парите да са в тебе, не от бекстейджа, как му правили парите, много смешно. Ти слави парите, като нямаш за нищо, Бог ще направи, ти да нямаш, кой ще даде? Ще даде и старите, те ще дадат, ти ще искат да ти повирам. Те, че никой няма ти даде на тебе, без нещо да иска на среща, пък аз естествено да си искам любовта с тебе. Значи аз дет съм знае, че си намерен да тръгна в православие, явно така ти карат да тръгва нещо да те използва. Аз те използвам да ме топлиш вечерта. Има си отделни стаи, не се заребява, ти видя Ивелина и колко други жени, тогава снимкаше, дайте снимка. Какви са тези снимки, неща, който учи, че трябва еди как се да изглеждам. Аз когато съм виждал по-красиво, ти пак не се ожени за мен, те че не ми приказват. Сега ще се женя по себе, аз за какъв тип аз решавам. Аз като кажа, се ожениш за мене, иначе ще палираш, ще те пребият от бой, ще виж. Какво се представя? Те ще бият, ама не е просто да кажат, що не те ще правят. Ама те ли заради мене, заради той, че не си бил с мене. Значи ти ще прекараш как ме обичаш, аз еднъж знам да си пижота мъжете лесни. Как мъжете не тражат и после що ще за това. Тъй, и каза, въпреки това, защото той обича, иска да дойде, да ме прегърне, да се целуваме, защото разбра, че имам най-сочните урси на света. Никой друг не може да целува. Това никой друг целият свят завиждат. Нали искаш да ти завиждат? Ти завиждат да мен да не може да бъде. Тя зависта не е нещо, кой знае колко. Той си посочва парите, накрая става 700 лева и хората, като че той вика един мезонет, особено колко струва 300 нещо. И значи аз следвам за два мезонета, при условие, че ми трябва. И те колко да имаш? Айде слай да наваксам. Идваш, купуваш ми 3-5 жилища, да не съм прекалил. Къщата, ако удобно е, ме заведи, да се разходим, да видим. На Централна град, дай си телефоните, ще тръгна. Ще питаш, ще макаш колата, ето му скъпо този джуп съм или този мерседес. Ти мислиш, че тук в колата никой не се открадва на джиповете, като ми паркират. Аз по обикновен джип, първият аз ще поглеждаш, няма никой да ти го открадне никой. Това мисля са, като дойде, те ще паркира, какво ще прави, няма страшно. И една другото място. А тогава с такси. Ама ти заслужаваш много пари, 200-300 лева по такси, какво? После, 3000 здравни осигуровки, какво? На хората раздава по 300, по 400 лева, подарява прата, тя това си да съм искал, като да стане някой от военните срещу нас. Сега има един човек, двамата страна, два мъжа, той като застави къде и как, какво? Веднъж става без търско. Те тази докато тръгна, те като ме хванат, като ме дебнат, като ме спъват, аз къде да дойда. Пък слави, като си дадеш телефон, като кажеш, тя е с мен, ще влезе, ма сигурен съм. И готово. Ма трябва ти за мен съжалеш, не знаеш да стоите. Дръса културно с близките ми, той покрай Кармазо се беше разкрил, аз те да пробваме тъз, ама те, аз към младите ще ви ги измерям. Ма кой по-голям, той са простотии, които могат да ги правиш чрез мъжка компания, дори там тия простии, дет са базикати, ама етап на голо не бива. Защото дори и тъпия Кармазо в тъща не бива. Те ще бъде. Има и познати особи към тете на Коцка. Той, когато се оженил за една вече, все едно не може да дойде до 7-8, до 7-8, извика и Слави, кажи му, като казват, къде бе? Те ще му се звери точка едно, ти точка едно, Слави, не се страхува от него, кажи, се махни от мене, ти имаш и си Слави, внимай там, то са агресивни, точка едно, как да те измахна от него. Аз не мога да вляза в фирмата, дето съм сътруднила за нея, бе. И турски сериали, не искате Турция, турските сериали там поне учат един бизнеса. Вика, няма си дам акции, пък аз акциите си ги давам. Аз искам просто да ми дадеш генерал пълномощно, да уволнявам, но не трябват много служители. Счетоводство съм била селско-стопанско, не съм практикувала другото много. Те, че счетоводство и стотото ще проверим. Те, че ако искаш да закрие фирмата, после да обаче още си надписал, още се надяваш, добре като се надяваш, осигури ми свободно пространство. И в момента ти казвам, няма пари. Значи аз като няма пари, той ми искаш, искам. Ако искаш да се срещам, ще ми даваш пари, ще търсиш да ми даваш, те по изипе му пратиш. 7510-04-22-15. Ето ми, знаеш, ай предписай ми жилищата, в Плената имам, в Тодорово ми предпише, се ще намеря. Аз знае къде е къщата на Василийски 29, а сега, ако се я продава, как ще се връщаш, те викат някой са борили, сега откакто говориха, той не съм борил, още е лаз да видим. Значи той се откъсна от цел толкова. Бог ти иска да по-спокойно да живееш на малките селища, Велико Търново, да ходят дори на Влина, Прекин, Сугин, да отидеш на гости, дори там ще посрещат за ядене, пък иначе може и на хотел да си
Ти не страни, ти капайла ми то мърш експерт по хлопа по масата, като нормално. Оня точка много с Деница Сача. Деница Сача като осъновена, аз не съжалявам така неща. Аз съм против осъновяванията и ти казвам, Слави, да не те кара да осъновяваш, то ще е разосъновяваш. Той ще ти кара, няма нужда. Аз казвам, че вреди. Той е греха на Тити Папазо, че осъновил, да не е осъновял, а не че той чуди. Приема семейството и да се правят на добре хората си и казал кой на кого и казал, не пожелай нищо да близа. Какво измисля ти свещеници? Той е грях. Те, че Матуил ще спори с свещеници, аз ти казвам. Едно, някъде дигнали бута, ама и ни. Какво ама и ни? Някъде направи, дай да направим. Дори дай да направим песен, ама да не е с Андриана, той е пак заговор. Аз съм казал, или само ли това. И веднъж ходих до стадион Ивайло, викам в един хотел арена. Ако дойде сега тук пускам лафо, тема знае, че аз съм, казвам, че съм улична шоуменка. Като ми дойде музата, пускам лафо и да видя кой каже, тека, че добре бе, ела, че все едно не, че всеки против мене Слави. Слави иска хорско мнение, те казват, ние сме против, ние сме те, ние сме те. Първо, Слави не се обикновено с мене да видят как сме, че да кажеш, ние сме. Така ние сме така. Нали, аз какво съм работил, той съм работил, пиша писма. Хората ми са кмета, пиша писма, писал съм прози, поезии, любовни посетена Слави и не мога да си прочита, защото Слави, на кого да я знам книга, Ивайлата, няма такива неща. И миналата с през тя побъркана шизофреничка и откачена от качалка и вече преводачка Анжел Дел, никаква. И сега им пише Анжел, но обичам те Анжел, обичам те два и асоциации. Зато и Андриана Андито на Славите, като ти пречи от това Анжел. Се каза Анжел, но някакви Анжел Махмуда, някакви тити. После Узунджела, ама ние сме си българи, защото съзнанието български сме прогони на български, а Узун са казвали на тия, защото не могли да ги прекъщат по-рано Узунови, дълъг, висок, че всички тези ничари, нездански, пък Узунови род не са съпредали, няколко други рода не са съпредали на туристите. Те, че възродителен процес, много възродителен. Те повечето имахме съученици, те викат, за какво са не викат турски имена. Те, че идеите приказвали колко принудително ги кара и не знам с какво. Все едно, или пък Иран, Ирак, що носи жените за брак. Че аз като искам някакъв представа да спокойно хем си подушавам косата на една печка, са затворени. Това не е от този път добре. Ох, как ти нещо. Ето липса на витамини и се изкарвам все нещата. Слави, ела, помогни ни в живота, на моите близки, ела, виж проблемите ни. Как вика един почна да прави, той оправи ли сте, един мен сами, защо прави сте зъби? Той си има днеска, ти се ставам богата, ти само той ли ще гледаш? Има по интернет възрастни, добро и зло, заедно са хванали за ръка и се поддържат и без хубав външен вид. Външния вид. Душата ти купне за мене и тялото ти ла прегърнима, целунима, отпусни са, ти са призори, те викат, тъс поддържа ма направи, сега сме тъс, коша може, ма той сай се страхува. Сядаш, даже като толкова само здесь, има даже порно за девственици. Те, че ще гледаш, ще разбереш какво ще правиш. Какво ще правя, какво ще правя, какво ще правя, какво ще правя, какво ще правя. И през това време, Евгений Димитров викаш, Евгений Генчев викаш също. Пък Евгений Димитров, той ги сменя, те си гледа продохите и побърканите, дете нищо се потомава свирал. Минавам от свирене, минавам от всичко, внимание тези неща. Ще свири някой и ще учи мъжа ми против мене, ще седи на диван, ще каже, дай тръгнем, ти алч на твар. Аз и да имам милиони съм алч, защото съм заслужила. Има хора, които са заслужили. Ето какво са въртили край Слави. И го съсипали, дайте ми го, аз пак ще живни с мене. Слави ти, ако си там, да той вече почна. Ама той го страх, сам да не стане. Дори на това място, дето ти много леко място жотва, отиваш на селото, събира се багажа, идваш тук и казваш, скъпа, на плен, съм тук поведи къде си жилище, мила, скъпи да възлияш, идваш, колко дена ще посетя при тея, мила, седим тук, да се разходим, тук ти изкушва, то някой път изкука ти трябва, Слави да дойдеш тук да се отпуснеш. Той тръгне за мен, мисли, Слави да знаеш той, Слави да знаеш той парламента, Слави да знаеш те, Слави да знаеш той исторически ден, той да ме пропусне. Айде, без това коментар ще ми колко остали какво е. Първо, което евреите ги знаеш кой добър, кой лош, ще да ги хвалиш всичките много хубави. Колкото арменците. Като го видиш Джуди, Халаджан, какво е едно и ти ясно. Само потлата гала, където
Кралицата била Югославия от пани. Каква кралица? Подла курва, която дава лош пример. Ето и кралица ли? Подла курва е гала, която дава лош пример на хората. Ще гледаме, той те се нагласи, той се нагласи, той Стефан е бягал от сгалата, ще да направи нищо. Той аз познавам, ти като познаваш, това подари мен на жената на Слави. Не ти е хубав ли ти има, така ти хубав ми да Стефани, ще купувам от тебе. Може и без гала. Като не си с гала, не може да купувам мет от тебе. Да големи простоти. Вече абсолютно простоти. Първата жена на тъс, родила, водят го при той, психиатрът си дъщеря Стефан ще ходи да иде баба се гала купре. Това не са ли простоти? Такива неща да учат и зато и хората, ама тя те много ме подла курва гала. И тръгна да разказва, тост е това, ти каква си? Някой тръгнал на самоетапи, и аз мога тръгна на самоетапи, аз съм расъл, аз съм расъл. Вече Слави, изходното общество много по-строго, пък ти плея го заобича, като ти припомниш, че си пленчанин. Аз обичам плея. Няма да плея, няма, той тук има. Даже много път пипна мивката и казва, видя, ти ще превратиш водата, спрели сме на повече се. Нещата тежа, пак сме се изкъпали. Стари боли са на вторични всичко, ние те сме свикнали. Кутийки, едем някакви консерви, що едете консерви готови? Защото има едни кутийки с говеждо месо и пастети, които ние нямаме машинки вкъщи да видя за пастети. По-рано сме правили, отидете с радо, сега нищо съм правил. Нямам стимул. Слави като дойде, всичко много прави с него. Слави, аз му казвам, еди, какво си той ми взема идеята, ама аз седи, кои ще ти отдемат. Аз не ти казвам да иде седи, кои са дойдеш при мен. Като дойдеш при мене, няма да има ограничения, аз съм душманка. Той там се мери залъка пред хората, вече с години няма, ти като няма идеш, как ще имаш да дойдеш при мен. И той чудно, един мъж трябва да иде. Не само мъжете. Масте, не пи кафе. Не ти казвам на гледачка колко съм уж. Само кафета, аз казвам на близките си, не казвам само на тези. Те сте пили тези кафета дошли от Африка, от простите, от Бразилия, де цял ден само бюджети и безсмислено. И сме толкова. Аз дори да се гадая, дори клиент си чета, дори да си пиша текст, не съм да седя вкъщи нищо да не правя. Когато си почива, мога да лежа и 3 дни, ако искам. Че Слави с мене може да се дойдеш на релакс, на почивка. Надявам се то поглед точно, надявам се, лакът се надяваш. Какво ще каже хората, де отива ведни и камен и няма много да се тръгваш. Сказано, има отделни стаи, ти си длъжен на същата стая да бъдеш със своите близки. Разбрали? Какво се правиш на интереса? Прави се на интереса, че много се стои между лампови, може да варят там някъде общи лампови. И даже и там не трябва да варят, те се цикнали и хлакома. Иначе вкъщи между сестрите такива слапови да знаеш, че не са са пускали. По-добре се усетиха в рамките на шегата. Какво ще сравняваш тази сuna? Някой да сравняваш. Аз съм да видяла, съм ходил с други на концертите ми с времени. И ти трябваха няколко секунди, за да кажеш дори и нашето тогава. Тук съм материализирал няколко секунди, ти казах и аз докато погледне той изчезна, ти го търсих ростов на той, после защо не си ме търсила. Че аз да варя с такива седи, крачки и мъжете някой път много бързате, и го после по живота са бавите. Иди е бърза прекалено с тези крачки. И седна един покани някакъв песък Мирко Станилов, който той по-рано, кой беше едър, той са още, ти мисля, че хората имат много хубаво отношение към те и някой не било казал, те всички те прехлават и не ги вълнува, че имаш пъпцето и пък ти като си ми мъж мен във едно те са идваш скъпи, има си чесън, има си серен съпън, само като се измиеш и ще ти се изменят тези неща. Аз те, ти като ме прегръща, като мъцува те виж. Той се намерил и он е вика, все по-зде народа и той мисля народа за мен. Народа е депи, аз съм буквално част от народа, защото дори и като беднячка никой не съм била част от простолюдието. И дори и кои ги привазвах ли, къде имаше такъв термин, аз съм чел много книги отдавна. Някъде имаше такъв термин, че простолюдието си е простолюдие. Не е високомерно, просто има хора от простолюдието, има хора на по-високо. Част от народа. Аз съм била бедна, че отивам на база с майка, съм ходила километри
И тя каза така, се разходим с една количка и съм брала домати, когато тук като почна да протестират, ма какви били доматите, ма как да е. За една манжа я бъркат толкова домата, дали толкова добре е външно оформен, защото той се реже за манжата. Вече такива неща, да хвърляш ти продукция, да хвърляш ти млека и работи, по-рано малко сме гледали кози, крави сме гледали. И прасе съвсем малко сме гледали, баба, как гледа прасе, него е пък баща. И какво ми се представя Слави? Слави се, той да не яде, от той да не вземе нищо, те да направи пък, какво си черпи от цяло камион слабо? Той черпиш хората, път съкън да не вземеш, айде бъдеш чак толкова завия. Съкън е израз, съм туркини. Веднъж един турчин, викам, Аллах, ще каже турците, които са вреди, той казва, ти знаеш турки, що съм казал думата Аллах? Значи, кой има хора доста тъпички, ако направиш. И турци, аз се тревожа, че съм дебела тръгна да съм талям те. Оба се бия, викам, аз не съм оба за вас, аз за Слави искам да съм оба. После съм талих, той ме вижда, Оля, пак се притесни. Оля, той бил Слави, ела да вижда сега как съм. Ма той има, но има и да се не била, няма проблем, като няма проблеми да е. Защо не идваш? Защото се външна все да се представя пред хората. Сето и селно и накрая самота, ма пеш, нали пяве, ти като 5 или спаднах с 500 хиляди. И отная, той тя мисля, че ще има избори, Сила Донча мисля, че ще има избори, то мисля, че ще има, накрая аз казвам, щом толкова свободни преговори, значи няма да има и ми стана ясно. Аз всичко да коментирам. И нещо, като го коментирам, то остане, те като ти не го коментира, значи не е. Той пак съм Сила. А що трябва да го информирам? Той Слави дай на фирмата 8000, ми дал на мене да гадае. Ще ходиш ти фирма, като е германска фирма, че каквото е германска фирма? Германска фирма ще нагласи изборите да му навлияте на тя. Дислан Генчев ще ради в любовница на Точко Йорданов и се бил, ще има баща и се бил, ще се радва баща от Точко Йорданов да пукне. Вие отде знаете, аз мога да знам повече от това. Пукне Точко Йорданов и се ще каже, слава Богу, тъж ще почерпе на поничка, ще обедне, ще продава, няма да я разкари, ще продава на Ямбол някакви понички или тутманци или банички, аз като тя да си купя и ще каже, виж колко хубава професия за мен. Че кой става ще му кой няма. Той какво е от Точка, но да ходи и понеже дребно и Бог каза дребно и като се стане достатъчно чак, като не може чак сместо бокне, ти ли показва контрастите. Дошли от Коля Лъжи, дай да стане те колко години, докато стане депутати, той целта е сега, май спред се вече. Бабам, тора, кой бил направил те, кой бил направил ти, като знае да ще такъв баща има изрод, сваля паламета, отишъл с нас да я плаща Слави заплати и сега го покажа тук на днес информация, Лео, като умрете, гледай празника на града, да дойдеш тук. И вече го закачаха, че нова телевизия какво ги направили и развалиха на Слави идването. Вие малки са, колко са годините? То да не е 4 годишен момче да търсим, а Слави те му обидиха и он е тръгнал да им пише да ги защитават. Ти те като правиш, те ще се разиграят. Ти не си майка, баща на Лилия и на Балабанов, не си дядо, не си някакъв дядо ли си на Надежда Горджа, дядо, че да закръщават. Това са глупости. Да го завзели аз те и после те каза не за кого и не защо, кажи, толкова съм тъп, че ми харесват педерастски приятелства, защото нищо не правя, лентяй съм, ми варят пари, гепа на държава, ти като беше по честен път да си скажеш парите всякакво, заради тях чакали, че той се бил, не са 50 хиляди души, че да издържам и Солипов. Съгласувам няколко хиляди, за да издържам Солипов, аз отде на къде. Първото, което жените са длъжни да издържат мъже, а обратното. Си знаете функциите, ги научете. Слави шапка на тояга, дори странно да ще да мисля, че всичко ще ти шапка на тояга, далеч, чисте си, хлако, да късат и що? Що се къса? Защото толкова добре са грижили за тези 30 години, че те били, че те загатили, че нас кой ти не мога да кажеш пипер, той аз казах, агитките на Слави да върнат и да вълкнат пред 7-8 тиви на по-блю 47 квартал Веселевски Г, от ЖП гарата 78 Федерей Светан със земята и да отидат. Аз колко години бях в София, отидох на мен, той не седа, като той като тъпалята и какво ние за посмешно ще стане. Той не го бърка, пък мен го бърка.
Аз не съм там нито радко, нито някаква мяра да се подиграят и да върви времето и някой да задвижи по някакъв начин. Пари те свърят, дори нищо не правят, те свърят парите. Да, не. Първо заплата не се дава при несвършена работа. Аз първо гадая, после казвам, който е доволен плаща, който не е, да излъжи, че не е доволен и Бог им прави проблеми в любовта, в работата, в други неща, защото те лъжат. Аз като си давам числата на късмета, абсолютно потъргвам. На артисти, на певци съм дал, потъргна им, трябва да дойдеш на числата на късмета. На артисти, певците и нещо струва над 5000. Обикновено човек струва 42 лева. Моите колечки, аз 100 тигнаха и какво гадайте общ разклад, не мога да ви кажа конкретно, аз съм видял как гадаят. Само за мен почнаха, тя, такава любовта сме виждали, те стави, ти да дойдеш тук и да видиш заедно, като си направим, да ни гадаят да видиш кой, защото аз гадая на себе си, все едно външен поглед да видиш. Външен поглед. Аз гадая на другите, аз съм си гадая. Преди малко изискал потиска за жени за мен. Така че това видео да успея да го кача, да приключим, защото аз съм човек. Лека нощ, Станиславе, отдели се, не дай си може някой да се наврява кръг тебе, изпъти на тегач, кажи обичам Андреана, приключвай с всички връзките, вземай си багажа, вземай си парите, заключвай си фирмата, кажи който е против мен, и ти може да изиграш ми сърдица, бе да пускам. Ама ти умно, кажи, който иска му тъжно да дойде от Търново. Търново има квартала жилища, наша мок има жилища, да се купуват да се преселят квартири. Те повечето извън София, айде си Ромако ще седи там. Той няма нужда да води чуждо шоу. Той що не бъде сутрешен бог. Той е такъв силентур софиянец. Има различни видови софиянци. Кай Величаров от Лово вече напомена, половина Кюстендин и сами се софиянец. Той говори неща, които са твои софиянци. Че всичките не мислите, че са големи софиянци. Пък Сърмаков бил софиянец. Софиянец такъв задръстен, значи зато и към град София или село София. Те мислят София, че всичко знаят, по телевизията долу-горе културни искат това, ние сме по-културни от някои телевизионери. Пък и другите извън телевизията колко са завиени. Всяко нещо спорят. Парно има ли спорят? Тук в нашата бухшала да се прокара, парно няма. Все спорят. Бяхме годи, нали, Янка от София, да, почуне, че 40 колко годишна. Ходим, парно има, то от парното директно ти тече топлата вода и какво се оплаквате? Ма все много, знаете, слави купим и дори такова ще. Той големите къщи, отоплява се, това път да ти купа къща. Къщата ти, ако не ми хареса, купуваш много са апартаментчета. И в София, и в Плевен да има, тук да Търново не е достатъчно Чолаковци, да ти искаш други, но тук ако си за почивка, хората се скрият по-спокойно, не че ти нежат и бойните не ми навъртиха като че такова, ама вече изчезнат. Те навреждат и изчезват. Те питаха, ако той нашица, какви вашица? Ако някой багабон ти нападе жената, ти ще мислиш на страната на чуждата, ти ще мислиш към жена си. Няма такова нещо. Любовта е дошла за да променя един човек, който не го е упакал за нещата от живота, за да променя. Тя не идва просто така идея, ама ние те точното е любовта, че ви цял живот сте прави сметка. Що и за нещо и да взема Андриана и това е му поведете. Каза, няма да вярвам, но аз усещам любовта. Ти се усещаш любовта, се обясняваш на всички, що ти на тях пречи ли си им да се женят. Всичките, дай сега състезание да раждат соли, кой откъде пускам, само да откръвка пари. Тото и ние, ако ще пускат за тът, верни капризи, децата му знаят, не е хубавите. Няма страдаме ни за чуждите лайна. Някой си прави нещата, какво ще те извънзи? Сега ти първо, где прикажат, нито лица, нито лица, ще имаш приятелски. И приказва, хората захващат от думата и те почват. И той се отразява на мене. Се отразява на соли по людей танцуват, защото ние се бачи тук тосов да го използваме за паритета, използваме. Всички искат. Всеки жив човек иска пари. Въпросът ти, що са наел те да ги храниш, дал си им пътя, вече да се гледат нещата. Изкуствен интелект поканика, веднъж в Северозапада, вечерта на Северозапада почна да гледам това на време. Изкуствен интелект поканика, нали плащам за все пак 2 лева 7-8 и все нещо трябва да да поглеждам. Не, че е много интересно. Дори под лупа трябва да гледам.
И почнаха изкусна не да пречели Оратко писането и седи му сега притикатели, след напуснете си, пришлете и пари ще имате, но няма да имате добра слава, защото аз ще кажа кой какво представлява и пак няма имате добра слава, ще падне и рейтинга. Те въпреки това съри полислави, те касайте, като кажеш да, Андреана е права, моите колеги и колежки разбрах, че са изроти и само се използва. Той ама аз за статика, защо аз тях срещу мене? Какво мислиш? Ще самотата пак ще е при тебе. Ти ела при мене, мой скука да ти смене, приятно, спокойно, скуката е по-добра от самотата. Приказки големи. Аз не страдам, ама страдаш. Добре, не още. Аз те. Ти първото, което не си даш, телефон номера, не си уреждаме среща и после за тъпота. И те питам, ще вземеш ли вас? Айде каже, кога? Нагласен часа, като дойда в София, скъпи ще звънна, дай с телефонните номера, аз съм ти дала моите. Значи, когато ти правиш отношение, не е едностранчиво, аз съм ти дала телефонните номера, ти ги даваш. И всяки да ходим на караванната постановка. Идваме пред тебе. Като ли крак няма взема. Като не, като те толкова боли и с тебе дори с таксито ще ходим на театъра, ти ще се раздвижиш. Ще видиш това, че се раздвижиш покрай мен. Ще намерим начин, ама и ти ми помогни. Ти ме приеми. Дори и аз да съм да не опирана, ти на фирмата ще сидиш без мен. Навсякъде трябва да съм с тебе. Тебе тогава с кой ще си правим гости? Ето и ги трябва. Що има загора, ако те си жени? Дай Боже да не е изгодното и за никой, а не търсите изгодно. Човек трябва да има полза. Ползата дори от брака. Брака взаимно. Взаимни чувства, ти даваш пари и любов, аз ти давам и прегръдки целувки, които моите целувки струват милиарди. Значи няколко милиарда колко ти имаш за начало, какво ще ги увеличам? Колко имаш, той идват, профукват и той с 0 лева. С 0 лева как ще дойдем тук, не трябва имаш пари да дойдеш. Дай си телефонните номера и ма пази. Не е да кажеш сота, че ти сега се състезавам с тях. Давай ми пропуск, давай ми нещата, давай ми фирмата, давай ми, че си препиши ми. Твоите адвокати, ако са против мен, се намериш другия. Те адвокати, ако са зад адвокатките, ма как да стане от той. После адвокатите не го направи автогол. Автогол, че ги тури, те срещу него. Той нямат право, ти мислиш, че като са повече хора, мога победиш дори всички от титана. Кажеш, имам право да речеш от Сандра, ама сигурно се да сигурно. Ма тя той каква е тя? Нагласено с заговори, каква съм била аз натопена в съдилище, това е казано, информирайте Слави. И като те информирате, що не си дошъл? Ти седиш, чакаш да се размени, ти ще дойдеш като мъж. Можеш с коли да ходиш по клипове, да снимаш грозни и тия хората като даже не е да спеса него, дай като те, ай стига. И за ти беше песента за тебе, и какво се ставаш навсякъде? Ойде е хубаво да направи. После харесвате, какво да харесват? Те си свикнали с някой, дори някой да са на серия на сцената, просто еди кой си като казали, че свикнали, то не че ти харесват. И върят парите. Като върят парите, като забогатеш, като ги раздадеш на всички чистоти и накрая за тези неща. Ти какъв си глупак? За славата и слава нямаш хубава. Те, че нито пари слава имаш, нито слава, нито си добре с тези глупаци. Аз казвам да взема на гръб. Обяви публично, ще тормозят и да дойдат твои фенове и да кажат: обича го Андреана, махнете се. И оня ще иска, като изгати полиция пред целия Москва, ако дойдат някакви лапата, дори от тески гъвървете и ми направите услуги лапата, аз ставим да един милиард и сега всички ще пари няма ги дам, все някой чоколад, някой път му почерпя, да си колко сте, няколко агитчета там да отидат, защото и аз имам нужда от пари. Аз имам най-много нужда от пари, като толкова години съм написал. Аз пиша и след 2 години си иска парите и те обещал. Да, обещал, що да не ми обещал? Вие нямате право да казвате на човек кого да обича, мен само обича. Кому тровите живота на Слави? Той е било, не е било, те е било и не е било. Дойде при мен, той трябва да свикне на битово, не може да се мени. Пък на битово ниво, скъпо, надявам се, топла прегръдка и как ще получиш и целувки. Като дойдеш. Не само ти да искаш, пък да не правиш нищо. Ма дали ще ги получат слувките? Аз ще разбереш, бе. Ти как да мислиш? Само ще се задаваме въпроси 20 години.
Аз те открих, аз знаеш ли знам. Че на мен ми цепа главата, пък на теб те учат. Замерят с камен точка нов. Румен Радев на народа. Искаш народа да каже, махнете Румен Радев и Иляна деца топира само. Защото тя, ако няма мъж професор, няма и да се топира. Топирала се, мисля, че са топирани само става вице-президент. Те народа, който ли това, който ли Димитър Главчев, кой ограби хазната, кой раздаде 2 милиона по ей. Ама да огаждаме на всеки, който кихне каже протест. Стига сте учи на протести и казвам, слава сте се учи какво протест. Сърбия нещо ако загази, няма какво да съмести с сръбските неща. Тръгне всеки да протестира. Май да мина навсякъде да кажа на сина в уния как на сотеграли. Аз тия сте протестирали, ще оправите бакиите и отношението към живота. Никой нищо да не плати по-скъп на хлеба от тъйто. Всички имат пари, колкото по-скъп на толкова. Дигнат тока, после го изравняват частници, като си забогатели. Все едно аз да забогатели да чакам за един ток. Когато си беден, дори не ти дадат социални помощи за някой. Хората ограбиха, женените, деца правят на самотни, ограбиха социалните помощи. Някой циганка ограби социалните помощи. На циганка от чужбина ще да учи, ма тя била циганка. Циганите да се върят в Индия да просят от Индия. Защото няма Доналд Тръмп личен живот абсолютно по различен начин са нещата. Той как се женил, разглежда, ако прави, но за политиката някои неща така добре и да се изпорят номера, да се изпорят и Румен нигерийски инвестиции. За какво са ми мангали тук? За какво са ми? Това се тратите инвестиции, да презабогатеете. И после кой колко е дял, викате сега, че парите като държите. Он има 1 милион на сметка, он има 700 хиляди, он и какво ги държите да траете хората? По-добре ги махнете сметките си, славила, споразите сметка да кажете, тос по дял, учидито. Аз нямам спирка, пък ела бе. Като ти искаш на спирка да се надличиш. Дали да дойдеш, жив като има пари, човекът е жив като има пари, като има любов и обич и разбирателство. Но те спита обаче, аз лично много къщи съм нуждал, ако съм подкрепен за бизнес. Защото виждам, че много хора са нуждали да Гърция. Като ти да като дава часата късмета, като почна всичките цели свят няма от този, има и фалшиви колежки, които Бог допусне до мен да им гадая и ще гадая и те. Много пари. Ага, мога да посима пари, била добра, то добрите хора още по-пари трябва. Тъй, че аз като съм най-добрата на света, най-добрата гадателка, най-много пари трябва. Хората почнаха и картарно едно също да повтарят от разклад до разклад. Големи интереси, благодаря ви. Те говорят за мен и слави, те е известен, вие сте като в живота му, много му обича, още